Брин сдържано кимна и каза, както заповядате майко. В тона му нямаше насмешка. Такова нещо той не си позволяваше никога. Очевидно отдавна се беше научил да се сдържа в присъствието на А.С. Седай. Сион го изгледа намръщено. Тя сигурно знаеше на кого точно е верен той. Въпреки цялата си неприязан към него прекарваше твърде много време в компанията му, много повече, отколкото и се налагаше по задължение. Колко още има, лорд Брин, попита Егвин. Още съвсем малко, майко. Странно защо, той леко извърна глава и погледна Миреле. Вече не е далеко. Все повече ферми осейваха околността, било прилепнали по склоновете на хълмовете или в низините, ниски къщи от сив камък и обори, неоградени пасища с малки стада и крави и унили черно опашати овци. Далеч не всички бяха опожарени пожарищата сякаш бяха подбирани да предупредят останалите какво ги чака, ако не се закълнат, че са на страната на преродения дракон. Край една от фермите видя хора на Лорд Брин, дошли за продоволствие с един фургон. Това, че бяха негови, личеше както от начина, по който той ги изгледа и кимна, така и от липсата на белия флаг. Хората на бандата парадираха навсякъде. Освен знамената, някои от тях напоследък бяха започнали да носят червени кърпи, завързани на дясната ръка над лакътя. Няколко крави и двайсетина овце мочаха и блееха под охраната на мъже на коне, други мъже мъкнеха чували от плевника до фургона покрай един фермер с цялото му домочадие, намусени хорица, облечени в груби тъмни дрехи. Едно от момиченцата, с дълбоко боне на главата като останалите, беше притиснало личице в полите на майка си и плачеше. Някои от момчетата бяха стиснали и умруци, сякаш се канеха да се бият. Населенина, разбира се, щеше да се плати, но дори той да не можеше да се лиши от това, което му взимаха, дори да се канеше да се бие срещу мъжете в и шлемове, опожарените ферми наоколо щяха да го озъптят. Доста често войниците на Брин намираха обгорели трупове сред руините, трупове на мъже, жени и деца, които се бяха опитвали да се противопоставят на реквизициите. Понякога се оказваше, че вратите и прозорците са били залоствани отвън. Егвин се зачуди, дали изобщо има начин фермерите и жителите на селата да се убедят, че има разлика между разбойниците и войската. Искаше и се и то много, но не виждаше как, освен да остави собствените си войници да ходят гладни, докато накрая не дезертират след като сестрите не виждаха разлика между разбойниците и бандата, то за селените нямаше никаква надежда. След като фермата се смали зад тях, тя едва се възпротиви на подтика си да се обърне и да погледне назад. Един поглед нямаше да промени нищо. Лорд Брин се оказа верен на думата си. На около 3 мили от стана, 3 или 4 по права линия. Два пъти повече през пресечения терен – те заобиколиха един хълм, осеян с храсти и дървета, и той дръпна юздите. Слънцето вече беше на половината си път до зенита. Под тях минаваше друг път, много по-тесен. Смятали са, че като пътуват нощем, ще се предпазят от разбойниците, каза той. Не лоша идея, както се оказва, освен ако просто не са имали късмета на тъмния. Дошли са от Кимлин. По пътя се беше проточил търговски керван от големи фургони, с впрягове от по 10 коня, спрян от патрулите на Брин. Много от войниците бяха слезли от конете си и следяха прехвърлянето на бурета и чували от фургоните на търговците на техните. Тук там жени в груби рокли размахваха ръце и сочеха енергичното към една стока, тук към друга, или протестираха, или се пазаряха, но спътниците им стояха в страни с мълчани и навъсени. Малко в страни от пъти от широката корона на голям дъб бяха провиснали мрачни плодове. Мъже, обесени по голите клони. Голи, ако не се смятаха враните, толкова много, че дървото изглеждаше покрито с черни листа. Дори от толкова далече гледката не беше от тези, които можеха да облегчат главоболието на егвин, нито стомаха й. Това ли искахте да видя? Не виждаше някакви дрехи по полюшващите се тела. А когато разбойниците бесеха хора, те включваха и жени, и деца. Всеки можеше да е обесил тези хора. Войниците на Брин, бандата, това, че бандата бесеше всички от заклетите в дракона, които хванеше, изглежда, беше без значение за сестрите. Или дори някой местен благородник, ако морандийските лордове се бяха хванали да действат заедно, до сега всички разбойници щяха да виснат по дърветата, но това беше все едно да накараш котките да се сдружат с кучетата. Почакай, той беше споменал за Кимлин това нещо да не биде да свързано с Ранд или с Шаман, този път той съвсем открито погледна Миреле. Тя изглеждаше потънала в скръп, отпусната на седлото и сякаш нямаше нищо общо с опитната ездачка, каквато изглеждаше доскоро. Гарет Брин, като че ли стигна до някакво решение, и каза «Мислех, че трябва да го чуете първа, но може би не съм разбрал». И отново хвърли поглед към Миреле. «Я слушай, грубиян недодялан», изръмжа Сюан, но Егвин вдигна ръка да я спре и каза. Миреле може да чуе всичко, лорд Брин. На нея и се доверявам напълно. Зелената сестра рязко извърна глава. Ако се съдеше по и поглед, сигурно си мислеше, че не е чула добре. Брин обаче кимна и каза. Разбирам, че нещата са се променили. Да, майко. Търговците разнасят мълвата, както кучетата бълхите, а тази пасмина долу е ожънала добра реколта. Не твърдя, че всичко това е вярно, разбира се, но... Беше странно да го види човек толкова разколебан. Майко, една от приказките, които са ги настигнали по пътя, е, че Ранд Алтор е отишъл в бялата кула и е положил клетва за вярност на Елайда. За миг Миреле и Сюан много си заприличаха. Кръвта се отседи от лицата им, сякаш си бяха представили пълния крах. Миреле дори се олюля на седлото си. За миг Кегвиин можа само да ги изгледа зяпнала, а след това и трите избухнаха в смях. Дайшар затанцува под нея изненадан и това, че се наложи да го окрути, окрути и собствените й нерви. Лорд Брин, каза тя като потупваше коня по врата. Това не е така, повярвайте ми. Знам го със сигурност. Сюан въздъхна облегчено, Миреле моментално я е последва. Егвиин отново я досмеша, само като им видя физиономиите. Толкова невероятно облегчение бяха изпитали, че очите им се отсъклиха. Като малки деца, току-що убедени, че под кревачето им няма тролок. Голямото е седайско спокойствие, как не? Радвам се да го чуя, каза равнодушно Брин. Но дори да прогоня всички онези хора долу, мълвата все едно ще стигне до хората ми. Ще плъзне сред войската като горски пожар от това веселието и секна мигом. Това наистина можеше да означава погром. Утре ще изпратя сестри да възвестят истината на войниците ви. Шест по-изтъкнати Айес седай ще стигнат ли? Миреле, Шериам също. И Карлиня, и Беонин, Аная и Морврин. Тези сестри можеха и да не желаят да се срещнат с мъдрите, но нямаше и да могат да й откажат. Не можеха да откажат да помогнат да се сложи край на тези слухове сред войската. Най-малкото не би трябвало. Лекото трепване на Миреле бе последвано от примирителна извивка на устните й. Брин замислено изгледа Егвин и Миреле. Към Сюан дори не погледна. Дорестият му кон тропна скопито по скалата и ято горголици с светло сини, криле изпърха и полетява във въздуха от един храст на няколко разкрача в страни. Дайшари пъстрият кон на Миреле трепнаха подплашено. Остата на Брин не помръдна той без съмнение беше чул за порталите или праговете. Макар със сигурност да не знаеше какво точно представляват. Айес седай пазеха тайните си и определено се надяваха поне до някъде да запазят тази от ушите на Елайда и сто на сто не знаеше нищичко. За Тел Айерън Риот тази жизнено важна тайна можеше да се опази много по-лесно, след като с нея не бяха свързани никакви видими прояви, но въпреки това не попита нищо. Навярно вече беше свикнал Сайя с Седай и тайните им. Стига да го заявят направо, отвърна най-сетне той. Започнат ли да усукват? Погледът му не целеше да я сплаши, а само да й го набие в ума. Изглежда, остана доволен от това, което видя на лицето й. Вие, изглежда, се справяте доста добре, майко. Бих ви пожелал да се справяте все така успешно. Определете ми час за този следобед и ще дойда би трябвало да беседваме редовно. Би трябвало да започнем вече сериозно да планираме как да ви поставим на Мирлинския трон, след като стигнем Тарвалон. Тонът му беше много сдържан. Най-вероятно все още не беше съвсем сигурен какво точно става или доколко може да се довери на Миреле. И едва след малко тя осъзна какво беше направил. И след като го разбра, дъхът и секна. Навярно просто беше твърде свикнала с начина, по който Айес седа и завуалираха думите си, но... Брин току-що той беше заявил, че войската е нейна. Тя беше сигурна в това. Не на съвета, нито на Шериам, нейна. Благодаря ви, лорд Брин. Това и се стори твърде малко, особено след предпазливото му кимване и прикованите му в нея очи, които сякаш потвърждаваха убедеността й. Изведнъж възникнаха хиляди нови въпроси. Повечето от които нямаше да може да зададе, дори да бяха сами. Внимавай, докато не се увериш, а след това. Още повече, стара поговорка, подходяща за всяко действие, свързано и най-малко с аес седай. А дори и най-добрите мъже бяха склонни да обсъждат нещата с приятелите си. Навярно още повече, когато тези неща уж, трябваше да се пазят в тайна. Сигурна съм, че има хиляди подробности, за които трябва да се погрижите тази сутрин, каза тя и дръпна юздите. Така че се връщайте. Ние ще пояздим още малко. Брин, разбира се, възрази. Прозвуча почти като стражник, като взе да обяснява колко невъзможно било човек да се оглежда във всички посоки и колко лесно някоя стрела в гърба можела да убие една АС-седай също тъй бързо, както всеки друг. Следващият мъж, който си позволеше да й каже подобно нещо, щеше да си плати за това, реши тя. Три АС-седай със сигурност бяха равни по сила на 300 мъже в края на краищата, въпреки ръмженето и гримасите, не му остана друг избор, освен да се подчини. Брин си сложи шлема и подкара коня си надолу по неравния склон към кервана, вместо назад по пътя, по който бяха дошли, но от нейна гледна точка това беше дори още по-добре. Води, Сюан, каза Егвиин, след като той се отдалечи. Сюан изгледа свире по Брин в гърба, сякаш и беше вадил душата през цялото време и сумтя, намести сламената си шапка и пое напред. Егвин даде знак на Миреле да я последват. Миреле очевидно очакваше Егвин да повдигне въпроса за сестрите, изпратени в бялата кула, и явно търсеше в ума си извинения, защо са пазили това в тайна дори от съвета. И колкото повече Егвин яздеше мълчаливо, толкова по-притеснена ставаше. Дори прословутата и еседайско спокойствие можеше да се пропука. Много добър инструмент се оказваше това мълчанието известно време единствените звуци около тях бяха тропотът на конските копита и случайният писък на някоя птица в храстите, но след като избраната от Сюан посока стана ясна, клоняща леко на запад от пътеката, по която бяха дошли от лагера, помръдванията на Миреле се очистиха, все едно, че беше седнала на коприва. Може би в края на краищата в онези и трохички, които Сюан беше събрала, наистина имаше нещо. След като Сюан зави отново на запад, между две жалки хълмчета, Миреле дръпна юздите на коня си и каза «Има, има един водопад, ето натам» и посочи на изток. Не беше много голям, дори преди сушата, но е доста красив дори и сега. Сюан също спря, обърна се и я погледна с лека усмивка. Какво толкова можеше да крие Миреле? Любопитството на Егвин се изостри. Тя хвърли поглед към зелената сестра и се втренчи в единствената капчица пот, избила на челото и точно под ръба на широката и сива шапка. Определено и се искаше да узнае какво може да разтърси една АС Седай до такава степен, че да я накара да се изпоти. Мисля, че Сюан ще ни предложи дори още по-интересни гледки, каза Егвин и Миреле, като че ли се сви от притеснение. Хайде! Вие знаете всичко, нали? промълви Миреле колебливо вече не една капчица подкрасеше лицето й. Потресена беше до дъно. Всичко знаете. Как сте могли да... Изведнъж тя трепна и погледна към гърба на Сюан. Тя... Сюан е била вашата довереница от самото начало, каза го почти възмутено. Как сме могли да бъдем толкова слепи? Но въпреки това не разбирам. Бяхме толкова предпазливи. Ако искаш да запазиш нещо скрито, подхвърли презрително Сюан през рамо, не се опитвай да купуваш петак, пиперки толкова на юг. Какво, да му се не види? Бяха пък тези петак, пиперки. За какво си говореха те изобщо? Миреле потръпна. Твърде показателно за притеснението й беше и това, че тонът на Сион не предизвика сопване, което да я постави на мястото й. Вместо това Миреле облизало с непритеснено. Майко, трябва да разберете защо го направих. Защо го направихме? Гласът ти прозвуча отчаяно. Все едно се беше изправила пред половината от стъпници и то по долна риза. Не просто защото му е не само защото беше моя приятелка. Не обичам да ги оставям да умират. Мразя го. Сделката, която правим, е тежка за нас, но е още по-тежка за тях. Трябва да го разберете. Длъжна сте. И тъкмо, когато Егвин си помисли, че тя най-после ще й разкрие всичко, Сюан отново спря и се обърна към тях. Егвин беше готова да я зашлеви. Може би все пак ще е по-леко за теб, Миреле, ако ти поведеш по остатъка от пътя, каза тя хладно. Отвратено по-точно. Сътрудничеството може и да ти донесе опрощение. Малко. Да. Миреле кимна и нервно стисна юздите. Да, разбира се. Изглеждаше готова да се разплаче. Сюан, която изостана назад, изглежда, изпита облегчение само за малко. Егвин усети, че самата тя е готова да се пръсне от любопитство. Каква сделка? С кого? Да ги остави да умрат? И кои бяха тези ние? Шериам и останалите, но Миреля щеше да я чуе, а да разкрива собственото си невежество, едва ли изглеждаше уместно точно в този момент. Ако невежата жена си държи устата затворена, ще я вземат за мъдра, гласеше една поговорка. А имаше и друга. Премълчиш ли една тайна? Значи да премълчиш още 10 нищо друго не оставаше, освен да сдържи любопитството си. Въпреки, че щеше добре да си поприказва с Юан. Тази жена уж не трябваше да пази тайни точно от нея. Стиснала зъби, Егвиин се постара да изглежда търпелива и незаинтересована. Мъдра. Мирели ги поведе към плоското било на един нисък хълм, покрит с борове и кожулист. Два огромни дъба горе пречеха на всичко останало да израсте на високо с широките си корони. Под дебелите сплетени клони бяха разпънати три високи шатри от закърпени платнища, имаше и една каруца и пет високи бойни коня, всеки грижливо завързан по-надалече от останалите. Ниса удачен, в просто скроена рокля в бронзов цвят, чакаше под навеса пред една от шатрите, сякаш да срещне скъпи гости с «Добре дошли». Сейрин Хойган бе до нея, облечен в маслинено зелено пълто, каквото носеха мнозина от гайдините. Плешив и набит, с гъста черна брада, стражникът на Нисао стърчеше по-висок от нея. На няколко крачки в страни от тях двама от тримата гайдини намирали с тревога, следяха приближаването им. Краймакин, Макин, тънък и светлокос, и Нюел Дромант, тъмнокос и едър, с брада, оставяща горната му устна оголена. Не изглеждаха изненадани очевидно е един от стражниците, беше пазил някъде напред и ги беше предупредил. Нищо наоколо обаче не обясняваше цялата тази потайност, нито защо Миреле бе толкова нервна. Пък и ако Нисао ги чакаше да ги посрещне с добре дошли, защо тогава изглеждаше така, сякаш предпочиташе в този момент да се изправи пред Елайда, и то заслонена. Две жени, надничащи и затъгала на една от шатрите, бързо се скриха, но не и преди Егвин да ги разпознае. Никола и Арейна. В какво ли я беше въвлякла сега Сюан? Сюан обаче не показа и следа от някаква нервност, а слезе от коня и каза спокойно. Хайде, изведи го, Миреле. Веднага. Изглежда, бе решила да се възползва от момента и да се отмъсти за доскорошното пренебрежение. Твърде късно е за криеница. Без да каже нито дума, Миреле се смъкна от седлото и се шмугна в една шатрите. Нисао се окукори още повече. Изглеждаше замръзнала. Никой, освен Сюан, не беше достатъчно близо, за да я чуе, така че Егвин тихо, но настоятелно попита. Защо се намеси? Сигурна съм, че тък му се канеше да признае. Каквото има да признава. А аз така и не разбрах. И какви са тези петак пиперки, много са популярни в Шиенар и в Малкиер, отвърна и Сюан, също така тихо. С форма на меден петак и много люти а за това разбрах едва след като оставих Елдин тази заран. Трябваше да я оставя тя да води. Подробностите не знам. Едва ли щеше да е по-добре да я оставя просто да ти го каже, нали? А и за Нисао не знаех. Смятах, че те почти не си говорят. Тя хвърли бегал поглед към жълтата сестра и раздразнено поклати глава. Всеки пропуск да разбере нещо с Йоан, смяташе за личен провал и трудно можеше да си го прости. Освен ако не съм била и глупава, освен сляпа, какво тези двете. Тя направи гримаса, сякаш беше напълнила устата си с нещо гнило. После дръпна егвиин за ръкава. Ето ги идват. Сега сама ще видиш. Първо от шатрата излезе Миреле, а след нея някакъв мъж само по бричове и ботуши. Наложи се да се приведе, за да излезе, държеше гол меч, белези изпъстряха леко космените му гърди, стърчеше и над Миреле, и над останалите стражници. Дългата му тъмна коса, прибрана с плетена кожена превръзка на слепоочията, изглеждаше по-прошарена с сиво, отколкото когато Егвин го бе видяла за последен път. Лан Мандрагоран, отделни късчета от главоблъсканицата, изведнъж си дойдоха на мястото, но като цяло тя си остана все така неразрешима. Той беше стражникът на Айе Седай, която беше извела Нея, Ранд и останалите, сякаш преди цял век но Муарейн бе загинала, убивайки Лан Фиар, а веднага след това Лан беше изчезнал в Кайриен. Може би за Сюн всичко беше ясно, но за нея самата беше като в мъгла. Миреле промърмори нещо на Лан и го докосна по рамото. Той се дръпна като изнервен кон, но коравото му лице така и не се извърна към Егвин. Най-накрая обаче той кимна, обърна се и закрачи под клоните на дъбовете. После спря, вдигна меча с две ръце над главата си, изправи се на пръстите на единия си крак и замря неподвижно. За миг Нисао го изгледа намръщено, сякаш, и тя виждаше във всичко това някаква нерешима главоблъсканица. После погледът и срещна този на Миреле и очите, и на двете се плъзнаха към Егвиин. Но вместо да дойдат при нея, те пристъпиха една към друга и си зашепнаха припряно. После Нисао заклати глава невярващо. Ти ме напъха в това, простена тя високо а аз те послушах като сляпа глупачка. Това май ще е интересно, каза Сюан, след като двете най-сетне се обърнаха към нея и Егвин. Произнесе последната дума, така че прозвуча доста неприятно. Ще благоволите ли да влезете, майко? каза Миреле и посочи най-близката шатра. Само лекият трепет в гласа и развали външното изпокойствие. Потта се беше махнала. Истрила я беше, разбира се, но не се беше изпотила пак. Благодаря, не дъще. Малко пунш. Попита Нисао с усмивка, но и тя изглеждаше притеснена. Сюан, бяга и кажи на Никола да донесе пунша. Сюан не помръдна и Нисао примигна изненадано и присви усни. Усмивката й обаче се върна моментално и тя леко повиши глас. Никола, донеси пунша, чедо. Боя се обаче, че е направен с сушени боровинки. Сподели тя Сегвин. но освежава особено. Не искам пунш отвърна кратко Евин. Никола излезе иззад шатрата, но не показа особена готовност да се подчини. А зяпна четирите, а е седай. Нисао я е изгледа с неприязан, но не каза нищо. Още едно къща от главоблъсканицата штрака на мястото си и Егвин задиша малко по-леко. Това, което искам дъще и за което настоявам, е обяснение. Колкото и е убедително да изглеждаше невъзмутимото лице на Миреле, лустрото се оказа тънко и тя умолително протегна ръка. Майко, Муарейн не ме избра само защото бяхме приятелки. Двама от моите стражници преди принадлежаха на сестри, които загинаха. Ейвар и Нюел. Никоя друга сестра не е спасявала повече от един от столетия. Аз се замесих само заради ума му, каза припряно Нисао. Проявявам известен интерес към болестите на ума, а това може да се нарече точно такъв случай. Миреле буквално ме въвлече. Миреле е изгледа с неприязън, а жълтата й е отвърна с лихва. Майко, когато Аес седай на един стражник умре, той все едно поглъща нейната смърт и тя след това го изяжда отвътре. Той, знам това, Миреле, прекъсна я рязко Едвин. Сюан и Леане й бяха разказали доста, въпреки че нито една от двете не знаеше, че ги беше разпитвала, защото искаше да разбере какво очаква Гавин. Тежка сделка го беше нарекла Миреле, и навярно наистина беше така. Когато загинеше стражникът на една сестра, тя потъваше в скръп. Можеше да я сдържа до някъде, да я контролира, но рано или късно скръпта си прояждаше път в душата й и избликваше навън. Колкото и да се справяше с това Сион пред други хора, тя все още плачеше нощем за своя Алрик, убит в деня в който я свалиха от трона. И все пак, можеха ли да се сравнят дори месеци на сълзи с самата смърт? Разказите им изобилстваха със случаи на стражници и загинали, за да отмъстят за своите Айес Седай. И всъщност в повечето случаи ставаше точно това. Мъж, който желая да умре. Мъж, търсещ съзнателно нещо, което да го убие, поемаше рискове, каквито дори един стражник не би могъл да преживее. А навярно най-ужасното във всичко това беше, че те го знаеха. Знаеха каква ще е съдбата им, ако тяхната Аес седа и загине, знаеха какво ги влече към смъртта, след като тя умреше, и знаеха също така, че с нищо не могат да го променят. Не можеше и да си представиш, що за кораж е нужен, за да приеме човек такава сделка, след като знае всичко това, Лан стоеше все така неподвижно и сякаш не дишаше. Явно забравила за пунша. Никола беше приклекнала и го гледаше. А Рейна клекна до нея, преметна плитката си през рамо и също се втренчи в стражника. Алчно, стражниците стояха в страни и се преструваха, че и те го гледат, но всъщност следяха изкъсо своите аес седай. Полъхна зноен вятър, размърда сухите листа, покрили земята и изведнъж Лан се раздвижи с смайваща внезапност и развъртя меча. Все по-бързо и по-бързо, мълниеносно е от една стойка в друга, но все така прецизно и отмерено, като стрелка на часовник. Тя зачака да се спре или поне да забави, но той продължаваше. Все по-бързо и по-бързо. А Рейна зяпна и очите й се разшириха от възхита. Никола не й отстъпваше. Двете се бяха втренчили в него като деца, загледани в сладкиша, оставен да изстине на кухненската маса. Вече дори и другите стражници започнаха да разкъсват вниманието си между своите Айес Седай и него, но за разлика от жените, те все едно, че наблюдаваха лъв, който всеки момент може да нападне. Виждам, че работите здраво с него, каза Егвин. Това беше едно от средствата за спасяването на стражник. Малко сестри бяха готови да го опитат предвид високия брой на провалите и високата цена за тях самите. Другото средство беше да бъде предпазен от рискове и да бъде обвързан отново. Това беше първата стъпка. Несъмнено Миреле се беше погрижила за тази първа малка подробност. Бедната Нинив, ако научеше, като нищо, щеше да я удуши. Но пък, от друга страна, тя сигурно щеше да подкрепи всичко, което можеше да опази Лан жив. Е, може би не чак всичко, колкото до самия Лан. Как се беше оставил да го обвържат за друга жена, след като знаеше, че Нини чезне по него. Но пък може би не бе имал избор. Смяташе, че е съхранила безстрастието в гласа си, но изглежда част от това, което почувства, се беше прокраднало в него, защото Миреля отново почна да се обяснява. Майко, прехвърлянето на връзката не е чак толкова лошо нещо. Какво пък, всъщност, то не е нещо повече от това една жена да реши коя трябва да вземе мъжа и, ако тя самата умре, за да се погрижи той да попадне в добри ръце. Егвиин я изгледа така твърдо, че тя отстъпи и за малко не се спъна в полите си. Но Егвин беше просто слисана. Всеки път, когато чуеше за най-странния възможен обичай по света, изникваше някой друг, още по-невероятен. Не всички сме ебодарки, рече Сухосюан. А и един стражник все пак не е съпруг. Поне за повечето от нас, Миреле вдигна глава предизвикателно някои сестри наистина се омъжваха за стражника си, макар тези случаи да бяха много редки, малко сестри изобщо се омъжваха. Този въпрос се смяташе за деликатен и никой не разпитваше много. Но според клюката Миреле се беше омъжила и за тримата си стражници, което със сигурност нарушаваше обичаите и законите дори в Ебудар. Не било толкова лошо, казваш, Миреле, не било лошо. Навъсената физиономия на Сион напълно съответстваше на тона й. Законът не го забранява, възрази Нисао, каза го на Егвиин, не на Сион. Никой закон не забранява прехвърлянето на връзка, а Сион беше удостоена с толкова намръщен поглед, че би трябвало да побегне или поне да си затвори устата. Но не направи нито едното, нито другото. Но не това е същественото нали, настоя тя, дори и да не е правено от колко от 400 години или повече въпреки че обичаите наистина са се променили, щяхте да се отървете с няколко осъдителни погледа и по-сурово гълчене, ако единственото, което бяхте направили с Моарейн, беше да си прехвърлите връзката една на друга. Но той не е бил питан, нали? Не е имал избор. Все едно, че сте го обвързали въпреки волята му. Всъщност, вие точно това сте направили кръв и пепел. Най-сетне главоблъсканицата в главата на Егвин се сглоби до край знаеше, че би трябвало да изпита същото отвращение като Сюан. Айес седай смятаха обвързването на един мъж против волята му за равнозначно на изнасилване. Той бе имал точно толкова шанс да се съпротивлява, колкото селско девойче, сгащено въгъла от някой здравеняк. Или от трима здравеняци. Сестрите обаче не винаги са били, бяха били съвестни. Преди хиляда години такова деяние едва ли щеше да бъде осъдено. А дори и днес можеше да се оспорва дали всъщност мъжът не е знаел на какво се съгласява. Дволичието беше едно от изкуствата, които Айес Седай владееха добре. Също както заговорите или пазенето на тайни. Работата беше в това, че тя знаеше за неговата съпротива да признае любовта си към Нинив и да се отзове на чувствата й. Някакви глупости за това как бил обречен да го убият рано или късно и че не искал да я остави вдовица. Мъжете винаги дърдореха глупости, когато си въобразяха, че са разумни и практични. Дали Нинив щеше да го остави да си замине необвързан, стига да имаше такъв шанс, каквото и да твърдеше той. Дали тя самата щеше да остави Гавин? Да, той беше казал, че ще приеме, но ако се откажеше. Така е и в книгата. Бел Мандор. Нисао изгледа сърдито с Йоан, сякаш вината беше нейна, но това беше нищо в сравнение с навъсения поглед, който отправи към Миреле. Изобщо не трябваше да те слушам, Израмжа тя. Трябва да съм се побъркала. Странно как, но Миреле все пак успя да запази невъзмотимостта си и каза: Не го направих заради себе си, майко. Трябва да ми повярвате. Направих го само, за да го спася. Веднага, щом го спасим, ще го предам на Нинив, както пожела му Арейн. Веднага щом тя. Егвин махна с ръка и Миреле млъкна, сякаш я бяха плеснали през устата искаш да кажеш да прехвърлиш връзката на Нинив, Миреле Ким на колебливо, а Нисао по-енергично. Сион промърмори нещо за повторената грешка, което е правило триш по-тежка. Алан все така продължаваше да върти меча си. Два штореца изхвърчаха от листата зад него и той мълниеносно се извъртя и ги посече във въздуха. Усилията ви поне успешни ли са, той по-добре ли е? Всъщност, отколко време е при вас, Днес е 20-я ден, отвърна Миреле. Майко, възможно е да са нужни месеци и няма никаква гаранция. Изглежда е време да се опита нещо различно, каза Егвин повече на себе си, отколкото на някой от тях. Каза го по-скоро да се убеди сама. В това състояние Лан едва ли можеше да се нарече подарък, но обвързан или не. Той все пак принадлежеше на Нинив много повече, отколкото някога можеше да принадлежи на Миреле но когато пристъпи към него, съмненията й рухнаха. Той се завъртя светкавично, замахна и мечът му спря само на косъм от главата й. Някой ахна. Добре, че не беше тя. Блестящите му сини очи я изгледаха изпод свитите вежди върху лице, цялото от плоски скули и ръбове, сякаш беше изсечено от камък. Лан бавно сниши меча. Значи ти си Амирлин сега. Миреле ми каза, че са издигнали такава, но не и коя. Изглежда двамата степ Имаме твърде общи неща». Усмивката му беше също толкова студена, колкото гласът му, също така хладна, както очите му. Дощяй се много да прегърне Сайдар. До този момент все още не си беше дала сметка, колко опасен е той. Нини вече също е Айес Седай Лан и има нужда от един добър стражник. Някой от жените зад нея пак ахна, но тя задържа погледа си върху него. «Надявам се да си намери някой герой от легендите». Той се изсмя късо, ще и трябва истински герой, за да се справи с нрава й. Смехът му я убеди, колкото и да беше леден и твърд. Нинифев е бодар, Лан. Знаеш колко опасен е този град. Сега тя търси нещо, от което всички имаме отчаяна нужда. Ако черната Аджана учи за това, ще я убият, за да го вземат. Ако отстъпниците разберат. До сега беше смятала, че лицето му е безизразно и пусто, но болката в очите му при споменаването на опасността Дебнеща Нинив я увери в правотата на плана й. Нинив, а не Миреле имаше правото над него. Изпращам те при нея, за да действаш като нейн стражник. Майко, промълви притеснено Миреле зад нея. Егвин и махна да замълчи. Сигурността на Нинив ще бъде в твои ръце, Лан. Той не се поколеба и дори не погледна към Миреле. Ще ми трябва поне един месец, докато стигна до Ебодар. Арейна оседлай мандарп и преди да се обърне и да се отдалечи, за миг се спря и вдигна ръка, сякаш да докосне шарфа й. Извинявам се, че изобщо ви помогнах да напуснете две реки. На теб, както и на Нинив. После влезе в шатрата, от която се беше появил преди малко, а Миреле, Нисао и Сюан се скупчиха около нея. Майко, вие не си давате сметка какво предлагате, каза задъхано Миреле. Все едно да дадете на малко дете запален фенер, та да си поиграе в плевника. Аз започнах да подготвям Нинив, веднага след като усетих, че тази връзка ми е прехвърлена. Смятах, че ще ми стигне време, но тя бе издигната до шала мигновено. Тя не е готова да се справи с него, майко. Не и с него, не и като е такъв, какъвто е сега. Егвин съхрани търпението си с голямо усилие. Те все още не разбираха. Миреле, дори Нинив, да не можеше да прелее и косъмче. Всъщност, тя наистина не можеше, освен когато не се ядосаше. Та дори и да не можеше, това нямаше да има никакво значение. И ти го знаеш. Въпросът не е в това дали тя може да се оправи с него. Едно нещо има, което ти не си могла да направиш. Да му възложиш толкова важна задача, че той да остане жив, за да я изпълни. Това беше последният елемент. Смяташе се, че той действа по-добре от всички останали за него сигурността на Нинив е точно толкова важна. Той обича Миреле. И тя също го обича. Това обяснява. Промълви тихо Миреле, но Нисао неочаквано избухна. О, това не е възможно. Не и той. Тя може и да го обича или да си мисли, че го обича, но жените преследват Лан още от голобрадо момченце. И са го хващали, коя за ден, коя за месец. Той беше много красиво момче, колкото и трудно да е да си го представи човек сега. Въпреки това, той самият като че ли не изпитва влечение. Тя изгледа на криво Миреле, която леко се намръщи и на бузите й разцъфнаха алени петна. Не, майко. Всяка жена, която си въобрази, че е вързала Лан Мандрагоран за престилката си, ще разбере, че е вързала само въздух. Егвиин въздъхна. Някои сестри вярваха, че има още едно средство да бъде спасен един стражник, чиято връзка се е прекършила от смъртта да го тикнат в прегръдките, по-точно в леглото, на някоя жена. Вярваха, че така никой мъж не би могъл да продължи да мисли за смърт. Миреле изглежда се беше погрижила и за това, но поне не се беше омъжила за него, след като смяташе да го прехвърли. За това по-добре Нинив изобщо да не научава и така да е отвърна тя разсеяно на Нисао. А Рейна междувременно оседлаваше мандарб енергично и вещо. Жребецът стоеше съвсем кротко – явно тя не за пръв път се приближаваше до него. Никола стоеше до дебелия ствол на по-далечния дъб и изглеждаше готова да побегне. Не знам какво е изтискала от вас Рейна, тихо каза Егвин, но допълнителните уроци на Никола да престанат веднага. Миреле и Нисао подскочиха, а Сюан се ококори. Вие наистина знаете всичко, прошепна Миреле. А Рейна иска само да се върти около Лан. Според мен е убедена, че той може да я научи на някои неща, които ще може да използва като ловкиня. А може би си въобразява, че той ще тръгне на лова с нея. На Никола пък и се ще да стане втора Карайган, измърмори язвително Нисао. Или втора му Арейн. Струва ми се, че се надяваше да принуди Миреле да й предаде връзката на Лан. Е, поне ще си получат каквото заслужават, след като всичко вече се разкри. Каквото и да ме сполети, за мен ще е истинска радост да ги видя как пищят от тук до края на годината. Сюан най-сетне схвана какво е ставало тук и почервеня и от гняв и от удивление. Това, че някой друг беше разгадал нещата преди нея, изглежда, я притесни не по-малко от нахалството, което бяха проявили Никола и Арейна, дръзвайки да изнудват Аес Седай. А може би не, Никола и Арейна не бяха Аес Седай в края на краищата. Това обаче драстично променяше представите и за позволеното. Но пък щеше да притесни, и всяка друга сестра, при толкова вперени в нея очи, сред които нито един дружелюбен поглед, Никола заотстъпва към дъба и когато се опря в дънера му, като че ли искаше да продължи и навътре. Вниманието на Рейна все още беше погълнато от коня на лан и тя, изглежда, още не беше разбрала какво се стоварва на главата й. Ще бъде справедливо, съгласи се Егвиин, но не и преди вие двете да си получите присъдата. Никой от тях не погледна повече към Никола. Очите на Миреле станаха толкова големи, че скриха лицето й, а тези на Нисао се разшириха още повече. Сюан пък сякаш навлече на лицето си мрачно доволство като втора кожа. Тя като че ли смяташе, че двете не заслужават никаква милост. Не, че Егвин се канеше да прояви такава. Ще продължим този разговор, като се върна. Каза тя, защото Лан излезе с зелено незакопчано пълто, под което се показваше проста риза издути дисаги на рамо и меч на колана. И сменящия цветовете си плащ, разбира се. Егвиен остави сестрите да врат в собствения си сос и тръгна да го посрещне. Сионни сама щеше да ги държи да къкрет на тих огън, ако понечеха да изтинат. Мога да те отведа в ебу дар за по-бързо от месец, каза тя. Той само кимна нетърпеливо и подвикна на арейна да му доведе мандар. Беше се напрегнал и приличаше на лавина, готова всеки миг да се срути. Тя бързо запреде портал на мястото, където допреди малко той се беше упражнявал с меча. Квадратна рамка цели 8 стъпки висока и толкова широка. И пристъпи през него на нещо, подобно на ладия, носеща се сред безкраен мрак. Приплъзването изискваше платформа, и макар тя да можеше да бъде всичко, което си представиш, всяка сестра изглежда, си правеше такава каквато предпочита. За нея тя представляваше точно тази дървена ладия с високи странични перила. Ако случайно паднеше, щеше да си направи друга ладия под себе си, макар да беше под въпрос къде точно щеше да излезе тогава. Но за всеки, който не можеше да прелива, това падане щеше да е също толкова безкрайно, колкото чернилката, простираща се във всички посоки. Само при отсамния край на ладията имаше някаква светлина, и рамката на портала отваряше гледка към падината. Светлината изобщо не проникваше в тъмното, но въпреки това тук сякаш имаше някаква друга светлина. Поне можеше да вижда достатъчно ясно, също както в Тел Айеран Риот. Не за първи път се зачуди дали това тук всъщност не е някаква част от света на сънищата. Ланя последва, без да се налага да го подканя, повел коня си. Изгледа сияещата рамка, докато преминаваше през нея. Огледа и мрака, и единственият въпрос, който зададе, беше за колко време ще ни откара това в Ебудар. Няма да ни закара там, каза тя и преляза да затвори портала. В смисъл не направо в града. Нищо около тях не помръдна видимо. Нямаше нито вятър, нито лек полах дори. Нищо, което да усетиш. И въпреки това се движеха. При това бързо, по-бързо, отколкото тя дори можеше да си представи. Мога да те преведа на пет или може би 6 дни северно от Ебудар. Видяла беше изпредения портал, когато Ниниф и Елейн тръгнаха на юг и беше запомнила достатъчно, за да се приплъзне до същото място. Той кимна и впери очи напред, сякаш можеше да види крайната и цел. Напомни на стрела, изпъната на лъка. Лан. Нинив е отседнала в Тарасинския палат, като гостенка на кралица Тилин. Възможно е да отрече, че я грози опасност което със сигурност щеше да направи при това с възмущение, доколкото Егви не познаваше, и при това с основание. Постарай се да не го изтъкваш. Знаеш колко е опърничава. Но изобщо не я слушай. Ако се наложи, просто я защити, без тя да го разбере. Той не отвърна нищо, дори не я погледна. На негово място тя щеше да има сто въпроса за задаване. Лан, когато я намериш, ще трябва да й кажеш, че Миреле ще предаде връзката ти на нея веднага, щом тримата можете да се съберете заедно. Смятала беше тя самата да предаде тази информация, но и се стори, че ще е по-добре да не предупреждава Нинив за идването му. Тя беше толкова влюбена в него, колкото, колкото, колкото аз в Гавин, помисли си тя тъжно. Ако Нинив разбереше, че той е тръгнал на път, в главата й нямаше да остане място за нищо друго. И нямаше да може да направи нищо освен да прехвърли търсенето само на Елейн. Не, че щеше да се свие на кълбо и да бленува по цял ден, но всякакво нейно търсене щеше да е с замъглени очи. Слушаш ли, Мелан, Тарасинския палат, промълви той с равен глас. Гостенка на кралица Тилин. Може да отрече, че е в опасност. Опърничава. Сякаш не го знам. Едва сега я погледна и тя почти съжали, че го направи. Беше изпълнена с Сайдар, изпълнена беше с топлината и с радостта, и с силата, с самия живот. Но нещо първично и непоколебимо бушуваше в тези инак така студени очи, като самото отрицание на живота. Погледът му беше ужасяващ. Нямаше по-подходяща дума от тази. Ще й кажа всичко, което трябва да знае. Виждаш ли? Слушам. Тя се насили да срещне погледа му, без да трепне, но той отново се извърна. Имаше някакъв белег на шията. Синина някаква. Възможно бе, просто беше възможно, да е ухапване. Може би трябваше да го предупреди, да му каже, че не бива да бъде, твърде подробен в обясненията си за отношенията си с Миреле. Тази мисъл я накара да се изчерви. Помъчи се да не гледа синината, но след като я бе забелязала, вече не можеше да види нищо друго. Все едно, той едва ли щеше да е толкова глупав. От мъж не можеш да очакваш благоразумие. Но дори мъжете не бяха чак толкова лекомислени. Продължиха да се носят мълчаливо сред непрогледния мрак, да се движат без да се движат. Тя нямаше никакви опасения, че тук могат да се появят отстъпници. Приплъзването си имаше своите особености, някои от които осигуряваха безопасност и дискретност. Ако две сестри запредяха портали на едно и също място, само на няколко мига интервал, стремейки се да се приплъзнат до едно и също място, те нямаше да се видят. Освен ако мястото не беше абсолютно едно и също, ако сплитовете им не бяха абсолютно еднакви, а точността нито на едното, нито на другото не можеше да бъде чак толкова съвършена, колкото изглеждаше на пръв поглед. След известно време, трудно беше да се прецени колко точно, но според нея беше по-малко от половин час, ладията спря. Усещането изобщо не се промени, нито сплитовете, които тя държеше. Просто в един миг се носеха със скоростта на мълния през черната пустош, а в следващия застанаха неподвижно. Тя отвори портал точно пред носа на ладията. Не беше сигурна къде щеше да ги изведе, ако го отвореше от към кърмата, а и не държеше особено да го разбере, откровено казано, Могедиен намираше самата идея за това за ужасяваща и даде знак на Лан да слезе. Ладията съществуваше само доколкото тя беше на нея, още едно нещо, което напомняше за тел Айерън Риот. Той поведе мандарп напред и когато тя го последва, вече се беше метнал на седлото. Егвийн остави портала, отворен за връщането си. Във всички посоки се простираха ниски заоблени хълмове, покрити с залиняла трева. Едно дърво не се виждаше, само тук-там са сухрени шубраци. Копитата на жребеца замятаха облачета прах. Утринното слънце в това безоблачно небе печеше дори още по-горещо, отколкото в Моранди. Дългокрили лешояди кръжаха над нещо на юг и на още едно място на запад. Лан почна тя. Искаше да се увери, че е разбрал какво да каже на Нинив, но той я изпревари. Пет-шест дни, казваш, гледаше на юг. Ще го взема по-бързо. Ще я опазя, обещавам ти. Мандарб затанцува нетърпелив като ездача си, но Лан го удържа лесно. Дълъг път измина ти от Емондово поле до тук. И се усмихна. Колкото и топла да беше тази усмивка, очите му е и изтодиха. Сега дръж здраво Мирали и И не им позволявай да спорят повече с теб. На вашите заповеди, майко. Стражата не е свършила. След лек поклон, той подкара мандарп ходом, за да не я напраши. И щом се отдалечи, се впусна в галоп. Поне няма съвсем да я загазят, каза тя на глас, докато гледаше след него. Лан изкачи някакъв хълм и се скри от другата му страна. Ако в Ебу Дар беше възникнала някаква сериозна опасност, Елейн или Нини все щяха да кажат нещо. Не се срещаха често. Тя просто имаше твърде много неща да свърши, но си бяха изработили начин да си оставят съобщения в Салидар на Тел Айеран Риот всеки път, когато се наложеше. Вятърат насмете пелени от прах и тя се закашля, покри устата и носа си с крайчеца на пъстрия амирлински шарф и бързо влезе през портала. Пътуването назад мина мълчаливо и отекчително. Беше сама с тревогите дали е постъпила правилно, отпращайки лан и доколко е редно да държи Нинив на тъмно за пристигането му. Сторено е, повтори си тя на няколко пъти, но това не й помогна. Когато отново излезе под дъбовете, третият стражник на Миреле, Ейвър Хачами, се беше присъединил към останалите, мъж с ястребов нос и с дебели прошарени мустаци. И четиримата гайдини се бяха заловили здраво за работа. Шатрите вече бяха прибрани и почти изгънати. Никола и Арейна подтичваха насам натам, мъкнеха лагерните вещи и ги товареха в каруцата. От одеялата до съдовете за готвене и железния казан за пране. Всъщност направо си тичаха, без да спират, но поне половината от вниманието им беше насочено към Сюан, и другите две сестри, които стояха край дърветата. Колкото до това, стражниците отделяха на своите Айес Седай доста повече от половината си внимание и буквално бяха настръхнали. Кой кого караше да къкри, изглежда, беше под въпрос. Не ми говори с този тон, Сюан. Тък му казваше Миреле. Не чак толкова силно, та да я чуят Никола и Арейна, но достатъчно хладно, за да охлади дори жегата. И се беше изпънала като струна, толкова властно, че чак щеше да се пръсне от властност. Чули ме, да не си посмяла, да не би да си загубила всякакво благоприличие, Сюан. Зноят в гласа на Нисао не отстъпваше на хладината в гласа на Миреле. Ако съвсем си забравила простичките правила за поведение, може отново да те научим. Сюан ги гледаше хем стреснато, хем сърдито. Майко, почти изохка тя. Тък му обяснявах възможните наказания. Тя вдиша дълбоко и продължи по-уверено. Съветът, разбира се, ще трябва да ги измисли в движение, поради липса на прецедент, но като нищо ще започнат с това, че ще ги накарат да прехвърлят собствените си стражници на други, след като това толкова им харесва. Миреле стисна очи. Анисао се извърна да погледне към стражниците. Лицето й изобщо не се промени, макар да се поизчерви малко, но Сарин се олюля и направи три бързи крачки към нея преди тя да вдигне ръка да го спре. Един стражник можеше да чувства присъствието на своята аес седай, нейния страх и гняв, точно както Егвин можеше да усеща чувствата на Могедиен, докато носеше Айдама. Нищо чудно, че и четиримата гайдини се бяха наежили и изглеждаха готови да скочат. Те можеше и да не знаят какво е довело техните Айес Седай до ръба на отчаянието, но разбираха, че са на този ръб а точно там искаше да ги види Егвин. Не, че особено и харесваше. Цялото това маневриране беше като някаква игра. Но чак толкова. Длъжна съм да направя каквото трябва помисли си тя, без да е сигурна дали това е усилие да се стегне или опит да си намери извинение за това, което се канеше да направи. Сюан, моля те, изпрати Никола и Арей на флагера. Това, което нямаше да видят, нямаше да могат и да разкажат. Не можем да ги оставим да плещят, така че се погрижи да разберат какво може да ги сполети. Кажи им, че получават още една, последна възможност, защото Амирлин е милостива, но повече няма да получат. Мисля, че с това поне мога да се справя. Отвърна Сюан, надигна полите си и енергично закрачи към двете жени. Никой не можеше да крачи така, както Сюан, но все пак, изглежда, в момента повече и се искаше да се махне от Миреле и Нисао, отколкото да се кара. Майко! почна Нисао, подбирайки думите си, преди да напуснете, вие споменахте нещо. Намекнахте, че може да се намери начин. За нас да избегнем. Някакъв начин, при който няма да ни се наложи, да. Тя отново хвърли поглед към Сарин. Миреле можеше да мине за аяседайската невъзмутима тържественост, само дето без плела пръсти толкова силно, че кокалчетата им почти пробиваха тънката кожа на ръкавиците й. Егвиен им даде знак да изчакат. Никола и Арейна видяха вървящата към тях Сюан и се вдървиха, което не беше чудно. Сюан крачеше така, сякаш смяташе да мине през тях. Арейна завъртя глава, търсейки някакъв изход. Но преди да се сети да побегне, Сюан вдигна ръце и хвана и двете за ушите. Каза им нещо твърде тихо, за да се чуе, и Арейна изведнъж спря да се дърпа. Вярно, ръцете й хванаха китката на Сюан но като че ли по-скоро за да не падне, отколкото да отблъсне ръката й. А на лицето на Никола се изписа такъв ужас, че Егвин се зачуди дали Сюан не е отишла твърде далече. Въпреки че предвид обстоятелствата, може би не беше. Каквото и да им беше казала Сюан, след като им остави ушите на мира, двете моментално се обърнаха към Егвин и заприклякаха най-усърдно. Поклонът на Никола беше толкова нисък, че само дето не зарови лицето си в земята, а Рейна за малко да се претърколи през глава. Сион плесна рязко с ръце и двете жени се изправиха, бързо развързаха двата рунтави коня от коневръза, яхнаха ги без седла и препуснаха в галоп, толкова бързо, че сякаш им бяха изникнали криле. И на сън няма да проговорят, каза кисело Сион, след като се върна. Сновачки и тарикатки поне все още мога да се оправям очите й останаха заковани в Егвиин, без изобщо да обръща внимание на другите две сестри. Егвин потисна въздишката си и се обърна към Миреле и Нисао. Трябваше да направи нещо с Сюан, но едно по едно. Зелената и кафявата сестра я гледаха притеснено. Много е просто, каза им тя много твърдо. Без моята закрила вие най-вероятно ще загубите стражниците си. И преди съветът да приключи с вас, почти сигурно ще съжалите, че живи не са ви одрали собствените ви аджи, сигурно също така ще ви кажат някоя и друга думичка, която никак няма да ви е приятна. Сигурно ще минат години преди да можете отново да вдигнете глави, години преди всяка седа седай да престане да ви гледа с подозрение и презрение. Но защо трябва аз да ви предпазвам от правосъдието? Да не говорим, че утре можете да направите същото, ако не е и по-лошо. Мъдрите имаха пръст във всичко това, макар и да не беше точно джиетох ако трябва да поема такава отговорност, той и вие трябва да поемете известни задължения. Трябва да мога да разчитам изцяло на вас, а виждам само един възможен начин. Мъдрите, а освен това Фаулайн и Теодрин, трябва да се закълнете във вярност. До този момент те се бяха намръщили, чудейки се на къде клони, но каквото и да си мислеха, не беше това, до което тя стигна. Чудна картинка бяха физиономиите им. Челюста на Нисао увисна, а Миреле доби такова изражение, сякаш я бяха ударили с чук между очите. Дори Сюан зяпна невярващо. Невъзможно, заекна Миреле. Никоя сестра никога, никоя Мирлин не е изисквала. Не можете да си мислите, че... О, ямлъкни, Миреле, сопна се Нисао. Всичко това е по твоя вина. Изобщо не трябваше да те слушам. Е, добре, стореното, сторено. И станалото станало. Тя се поклони, и измърмори. Опасна млада жена сте вие, майко. Много опасна жена. Току виж сте прекършили кулата повече, отколкото е вече, преди да свършите. Ако бях сигурна в това, ако имах само коража да изпълня дълга си и да понеса това, което ме чака. Все пак тя коленичи и притисна устни до пръстена на великата змия на пръста на Егвин, в името на светлината и на своята надежда за прерождение и за спасение. Не беше същият словоред, като на Фаулейн и Теодрин – но до трошица толкова силен. И повече. По силата на трите клетви, никоя е седай, не можеше да изрече клетва, която да не приема сериозно. Освен черната аджа, естествено, те явно бяха изнамерили някакъв начин да ги заобикалят и да лъжат. Но доколко някоя от тези две жени беше черна, бе проблем, който трябваше да се остави за друг път. Сюан, с изцъклените си очи и беззвучно мърдащата уста, приличаше на риба, мятаща се на сухо. Миреле понече отново да възрази, но Егвин само изпъна под носа и дясната си ръка, и тя също коленичи. Изрече клетвата с горчивина и после вдигна очи. Вие направихте нещо, което никога до сега не е правено, майко. Това винаги е опасно. Няма да е за последен път, отвърна Егвин. Всъщност, първата ми заповед към вас е да не казвате на никого, че Сюан е нещо друго, освен това, за което всички я мислят а втората е да се подчинявате на всяко нейно нареждане, все едно, че е излязло от моите уста. Главите им се извърнаха към Сюан. Както заповядате, майко, измърмориха и двете едновременно. Тази, която изглеждаше готова да припадне, беше Сюан. Миреле беше права, измърмори Сюан, след като слязоха с конете от хълма. Клетва за вярност. Никоя не е правила това до сега. Никоя. За такова нещо и намек няма в древните хроники, дори и в най-тайните. И при това точно те да се подчиняват точно на мен. Ти не просто променяш едно друго, ти се хващаш да престроиш лодката, докато плаваш по време на буря. Всичко се променя. А и Никола. По мое време една новачка щеше да се подмокри дори само при мисълта да изнуди сестра. Наиме за първи път, каза Егвиин, за да й намекне някои неща с възможно най-малко думи. Очакваше си он да избухне от гняв но вместо това тя каза съвсем спокойно. Боя се, че на тези две лекомислени девойчета ще им се случи нещо много неприятно. Не, викна рязко Евин. Майко, та те държат вдигната за удар тояга, стига да са достатъчно хитри, че да се сетят. Дори съветът да ви наложи наказание, можете само да гледате и да се надявате вятърът да им опне платната и да ги отнесе някъде отвъд хоризонта. Тя поклати глава с отвращение. Знаех си аз, че ще се справите, когато ви отпратих. Знаех, че трябваше да се справите, но не бях си и помислила, че Елейн и Нинив ще са толкова неразумни, че да довлекат със себе си първите, които срещнат. Тези две момиченца заслужават всичко, което би могло да ги сполети, ако това се разчуе. Но вие не можете да си позволите да се разчуе. Нищо не бива и няма да се случи на Никола или на Арейна Сюан ако сега одобря убийството им за това, което знаят, коя е следващата. Романда или Лейн? за това, че не са съгласни с мен ли, докъде ще стигнем така, в известен смисъл беше отвратена от самата себе си. Преди време дори нямаше да разбере какво точно има предвид Сюан. Винаги беше по-добре да знаеш, отколкото да стоиш в неведение, но понякога незнанието беше много по-удобно. Тя смуши да и добави – няма да позволя един победен ден да ми се развали с приказки за убийства. Миреле дори не беше началото, Сюан. Тази сутрин Фаулейн и Теодрин ме чакаха и... Веста не облегчи тревогата на Сюан за Никола и Арейна, но намеренията на Егвиин видимо запалиха искрица в очите й и предизвикаха одобрителна усмивка на устните й. Докато стигнат, тя вече гореше от нетърпение да се залови с следващата си задача, която се изразяваше в това да извести Шериам, и останалите приятелки на Миреле, че ги очакват в кабинета на Амирлин по обед. При това дори можеше да ги увери съвсем искрено, че от тях няма да се иска нищо, което други сестри да не са правили досега. Самата Егвин не бе чак толкова обнадеждена. Убийства тя не можеше да окоражи, но Никола и Арейна трябваше да се държат по токо. Дали изобщо някога ще стигна място, където трудностите да не никнат като гъби. Зачуди се тя, някъде, където усещането за победа нямаше да се засенчва от заплахата за нова опасност. Върху писалищната и маса в шатрата бяха сложени два сгънати листа пергамент, всеки подпечатан с восък, върху който се четяха думите – запечатан за пламъка. Разчупването на такъв печат бе равносилно на оскърбление лично към Амирлин. Съжали, че трябваше да ги разчупи. Изобщо не се съмняваше кой е писал и се оказа права. Роман да предлагаше, настояваше, бе по-уместната дума, а Мирлин да издаде едикт, подпечатан до съвета, който да бъде възвестен само на заседателките. Всички сестри трябвало да бъдат привикани една по една и всяка, която откажела, да бъде заслонена и задържана под стража като заподозряна в членство в черната аджа. За какво точно трябваше да бъдат привикани, оставаше неясно. Тонът на посланието на Лелейн пък беше пропит Стипичното за тази жена отношение отношение на майка, вразумяваща неразумната си дъщеря. Едиктът, който тя пък искаше да се издаде, трябваше да бъде подпечатан до кръга, т.е. всяка сестра можеше и дори трябваше да научи за него. Всякакво споменаване за черната аджа, трябвало да бъде забранено като подстрекателство към раздор. Сериозно обвинение според закона на кулата и заслужаващо тежки наказания. Егвин се смъкна с тон на походния си стол и естествено, крачетата му се разместиха и тя едва не се стовари на земята. Можеше да отложи разговора с тези жени, но те ще да продължат да й досаждат си диотщините си. И рано или късно, една от тях щеше да внесе скромното си предложение в съвета и щеше да вкара лисицата в кокошарника. Слепи ли бяха подстрекателство към раздор? Та така Лелейн щеше да убеди всяка сестра, че не само съществува Черна Аджа, но и че самата Егвиин е част от нея. Веднага след това щеше да последва масово бягство към Тар Валон и Алайда, докато Романда просто щеше да предизвика брожение. В тайните хроники се споменаваше за шест такива. Половин дозина за повече от 3000 години можеше и да не са чак толкова много, но всяко беше свършвало с оставката на Амирлин, както и на целия съвет. Лелейн знаеше това, както и Романда. Лелейн беше заседателка от 40 години, с достъп до всички скрити хроники. А преди да се оттегли и да се осъмоти далече от Тарвалон, обичайно за много сестри в напреднала възраст, Романда беше държала място в съвета от името на жълтите толкова дълго, че според някой беше притежавала почти толкова власт, колкото е Мирлин. Това, че беше избрана отново в съвета, беше почти нечувано – но Романда не беше от тези, които ще изпуснат властта от ръцете си. Не, не бяха слепи, просто бяха изплашени. Всички бяха изплашени, включително и самата тя. А дори Айес Седай губеха способността си да мислят трезво, когато се изплашат. Дощя и се да смачка листовете и да ги стъпче. Главата й наистина щеше да се пръсне. Може ли да вляза майко? Халима Саранов люшна бедра и се шмугна в шатрата, без да дочака отговор. Походката на Халима винаги привличаше мъжкия поглед, независимо дали мъжът беше още голобра до момче или му оставаха два дни до гроба, но пък тя, извълнения морлук, сгугла да се загърнеше. Мъжете пак щяха да зяпат по нея. Дългата и черна коса, лъскава, сякаш всеки ден я миеше в бистра вода, ограждаше лице, пред което не можеха да устоят ничий мъжки очи. Делана седа и каза, че може да пожелаете да видите това внася го пред съвета днес. Съветът значи се беше събрал да заседава, без да я уведомят. Е, тя беше излязла извън лагера, но обичаят, ако не и е законът, повеляваше Амирлин да бъде известявана преди съветът да може да се събере. Освен ако не се събираха, за да я свалят. Въпреки, че в този момент тя щеше да го приеме почти с благодарност. Тя изгледа сгънатия лист, който Халима сложи на масата, все едно, че беше отровна змия. Не беше запечатан. Значи, доколкото зависеше от Делана, и най-младата новачка можеше да го прочете. Декларацията, че Елайда е мраколюбка, разбира се, не чак толкова лошо, колкото исканията на Романда и Лелейн. Халима, наистина съжалявам, че не си се прибрала, когато е умряла Кабриана. Поне Делана да беше имала благоразумието да запечата информацията за жената само за съвета. Или дори до пламъка, вместо да го разпространява до всяка срещната сестра. Нямаше как да го направя майко. Зелените очи на Халима блеснаха в нещо като предизвикателство или непокорство, но пък тя знаеше само два начина да гледа – или сококорен, прям и предизвикателен поглед, или със скрития зад полупритворените дълги клепки тлеещ взор. Доста недоразумения предизвикваха тези нейни очи. След като Кабрияна седа и ми каза какво е научила за Елайда и за нейните планове, Кабрияна беше моя приятелка – както и ваша, и на всички противопоставили се на Елайда, така че нямах избор. Благодаря само на светлината, че ми каза за Салидар, за да знам къде да отида. Тя сложи ръце на кръста си, по-тънък и от този, който Егвин имаше в тел Айеран Риот и килна глава на една страна. Главата ви е пламнала, нали? Кабрияна получаваше такива болки. Толкова е болеше, че чак се гърчеше. Трябваше да се кисне в гореща вода, докато и олекне с дния болеше понякога. Ако не бях дошла, и вашите болки сигурно щяха да се влушат толкова. Тя пристъпи зад стола и започна да разтрива главата на Егвин. Пръстите на Халима умееха да стапят болката. Не можете непрекъснато да викате сестра да ви цери заради такива болки. Стягане е само нищо повече. Усещам го. Да, не бих могла. Промърмори Егвин тя харесваше тази жена, каквото и да подхвърляха за нея всички останали. И то не е само заради таланта и да облегчава главоболие. Халима имаше земен и открит характер, селска жена, колкото и да беше обрала от каймака на градската изтънченост и умееше да балансира между почита, полагаща се на Амирлин и някаква съседска близост, освежаваща за Егвин. Изненадваща понякога, но ободряваща. Дори Чеза не го умееше чак толкова но че за все пак винаги беше била слугиня, макар и настроена с войски, докато Халима никога не проявяваше и следа от раболепие. И все пак Егвин наистина съжаляваше, че не се беше прибрала, когато Кабриана си бе щупила врата при падане от кон. Навярно щеше да е от полза, ако сестрите бяха възприели убеждението на Кабриана, че Елай да се кани да усмири половината от тях, а другата половина да прекърши, но всички те бяха сигурни, че Халима някак си го е изопачила. И вместо това се бяха вкопчили в обяснението с черната аджа. Макар и свикнали да не се боят от нищо, сега те бяха приели съществуването на нещо, което винаги бяха отричали и сами се плашеха с него почти до безумие. Как да изкореним мраколюбките, без да пръсне всички останали сестри като подплашени пътъци? Как изобщо можеше да ги спред да не се пръснат рано или късно? Светлина как? Вие сте отпусната. Тихо заговориха Лима. Лицето ви е отпуснато. Раменете. Гласът ти беше почти хипнотичен, като тихо, монотонно заклинание, което сякаш галеше всяка частица на егвин. Някои от жените я мразеха само заради външния и вид, разбира се, сякаш се бе въплатила от съня на някой особено похотлив мъж. И много от тях твърдяха, че флиртува с всичко, което носи мъжки гащи. Нещо, което Егвин, не можеше да одобри но пък и самата Халима си признаваше, че обича да поглежда мъжете. И най-яростните и критички обаче никога не си позволяваха да твърдят за нея нещо повече, освен че флиртува. А тя самата се възмущаваше от тези подмятания. Не беше глупава. Егвин се беше убедила в това още при първия им разговор, в деня след като избяга Лугаин и когато започнаха главоболията й, изобщо не беше безмозъчна фръцла. Егвин подозираше, че положението е същото като примери. Халима нямаше вина за външния си вид или за походката и обноските си, те си бяха просто част от природата й. Усмивката й изглеждаше подканяща или дразнеща само заради формата на устата й. Тя се усмихваше по един и същи начин и на мъже, и на жени, и на деца. Едва ли беше нейна вината, че хората смятаха, че флиртува, когато само ги погледнеше. Освен това, не беше споменала за главоболията и пред никого. Ако го бе направила, всички жълти сестри в стана щяха да подложат шатрата и на непрестанна обсада. Това предполагаше, ако не лоялност, то поне приятелски чувства. Очите на Егвин се спряха на документите върху масата. Главни, чакащи да бъдат хвърлени в купата сено. Десет дни до границата на Андор, освен ако лорд Брин не настоеше да вървят още по-бързо и никаква съпротива напред щеше ли да успее да задържи тези главни 10 дни? Южният пристан. Северният пристан. Ключовете към Тарвалон. Как можеше да е сигурна за Никола и Арейна, след като не можеше да последва съвета на Сюан? Трябваше да се погрижи всяка сестра да бъде изпитана преди да стигнат до Андор. Никола. Арейна. Черната Аджа. Пак се напрягате. Престанете да се тревожите за съвета. Утешителните пръсти по тила изпряха движенията си, после започнаха отново. Това би помогнало още повече до вечера, след една гореща баня. Мога да ви разтрия по раменете и гърба, навсякъде. Това все още не сме го опитвали. Вкоченена сте като колец. А пък иначе сте достатъчно гъвкава, за да можете да се извиете назад и да пъхнете глава между глезените си. И ума, и тялото. Едното не може да се отпусне без другото. Просто се отпуснете. Егвиин се унесе не в сън на сънебродница, а в най-обикновен сън. Отколко отдавна не беше сънувала обикновен сън, станът щеше да заври и закипи, поставяше ли се на обсъждане предложението на Делана, което щеше да стане скоро, и то преди да е уведомила Романда и Лелен, че няма намерение да издава техните едикти. Но оставаше още едно нещо, за което трябваше да се погрижи днес, една причина да остане будна. Това ще е добре, промърмори тя, но нямаше предвид обещаната и разтривка. Отдавна беше очаквала деня, в който щеше да постави Шериам на колене и днес беше тъкмо подходящия ден. Най-сетне тя започваше да бъде Амирлин, държаща нещата под контрол. Много добре. Глава 13. Купата на ветровете. Авиенда би предпочела да седне на пода, но другите три жени в малката каюта не оставяха достатъчно място – тъй, че се налагаше да се задоволи с това да се свие върху една от дървените пейки, прикована към стените. Не приличаше съвсем на седене на стол. Добре поне, че вратата беше затворена и нямаше прозорци, а само изкусно изрязани спирали, прорязващи дървените стени малко под тавана. Не можеше да види водата отвън, но процепите пропускаха миризмата на сол и шума на вълните, както и плясъка на греблата. Пронизителните крясъци на някакви птици Възвестяваха за огромните пространства вода наоколо. Тя беше виждала хора да гинат заради една локва, която можеха да прецапат. Но тази вода тук беше невероятно горчива на вкус. Да четеш за нея, не беше същото, като да я опиташ. А реката беше широка поне половин миля там, където се бяха качили на тази лодка с двамата и гребци с странно похотливите погледи. Половин миля вода, и нито една капка от нея не ставаше за пиене. Кой можеше да си представи толкова безполезна вода? Движението на лодката премина в резки тласъци. Дали вече не бяха извън реката? В така наречения залив, който по думите на Елейн, трябвало да бъде още по-широк. Авиен да обгърна коленете си с ръце и се опита да мисли за нещо друго. Ако останалите забележаха страха й, срамът щеше да я следва до края на дните й. Най-лошото беше, че тя самата го беше предложила. След като чу приказките на Елейн, и Нинив за морския народ. Но откъде можеше да знае какво ще се окаже в действителност? Синята коприна на роклята й беше невероятно мека на пипане, и тя съсредоточи мисълта си върху това. Към полите тя все още не беше привикнала. Все още купнееше за кадин сор, който мъдрите я бяха накарали да изгори, когато бе започнала да се обучава при тях, а тук носеше коприне на рокля. И имаше още три както и копринени чорапи вместо грубата вълна и копринена долна риза, под която усещаше кожата си като никога досега. Не можеше да отрече хубостта на дрехата, колкото и непривично да се чувстваше облечена в тези неща, но коприната беше скъпа и рядка тъкан. Една жена можеше да има най-много някой копринен шал, който да си сложи на празник и другите да й завиждат. Малко жени притежаваха по два, но при тези благоземци беше по-различно. Не всеки носеше коприна, но понякога и се струваше, че всяка втора жена е облечена така. Огромни топове и дори бали коприна пристигаха с кораби от земите, лежащи отвъд триделната земя. С кораби. По океана. Вода, простираща се до хоризонта, с много места, където ако бе разбрала правилно, изобщо не можеш да видиш суша. Тя почти потръпна от тази невероятна мисъл. Никой от останалите сякаш не изпитваше охота да заговори. Елейн разсеяно въртеше пръстена си с великата змия и гледаше вторачено в нещо невидимо между четирите стени. Нея често я обземаха грижи. Два дълга се бореха в нея и макар единият да лежеше повече на сърцето й, тя бе избрала този, който считаше за по-важен, по-почетен. Нейно право и дълг беше да стане вожд, кралица на Андур. Но тя бе избрала да продължи лова. В известен смисъл, колкото и важно да беше това тяхно търсене, то беше все едно да поставиш нещо над клана или обществото си. Но въпреки това, Авиенда усещаше, че Елейн изпитва гордост от избора си. Понякога представата на Елейн за чест и се струваше толкова странна, колкото самата идея за това една жена да бъде вожд или това, че ще става вожд, само защото майка й е била такава. Но въпреки това, тя я следваше упорито. Биргит, в нейните широки червени панталони и късото жълто пълто, за които Авиенда толкова и завиждаше, седеше мълчаливо и си играеше с дългата си до кръста златиста плитка, също така потънала в мисли. Или може би споделяше тревогите на Елейн. Тя беше първият стражник на Елейн. Нещо, което крайно безпокоеше Аес Седай в Тарасинския палат. Макар че, изглежда, не притесняваше чак толкова собствените им стражници. Изобщо, влагоземските обичаи бяха толкова странни, че едва ли си заслужаваше човек да се замисля над тях. Ако Елейн и Биргит само отклоняваха всякаква мисъл за подхващане на разговор, то Нинив, седнала точно срещу Авиенда до вратата, и отхвърляше категорично. Нинив, не Нинив Алмира. Влагоземците обичаха да ги наричаш само с половината им имена и Авиенда се стараеше да не го забравя, колкото и да й приличаше това на използване на галено име към любим човек. Ран Талтор беше единственият любовник, когато бе имала в живота си, и тя дори за него не мислеше толкова интимно, но трябваше да привикне към нравите им, ако щеше да се жени за влагоземец. Тъмно кафявите очи на Нини вгледаха през нея. Беше стиснала дебелата си плитка, толкова тъмна на цвят, колкото светла беше тази на Биргит, и лицето й бе станало толкова бледо, че чак пепеляво зелено. От време на време издаваше тънък, приглушен стон. Обикновено тя не се потеше. Двете сегвин бяха научили и авиенда на тази хитрина. Нинив бе истинска загадка. Храбра до лудост понякога, тя непрекъснато хленчеше колко уж била страхлива. А тук излагаше на показ срама си, без дори да се притеснява. Как можеше някакво си движение, толкова да я безпокои, след като цялата тази вода наоколо изобщо не я тревожеше, пак тази вода. Авиенда притвори очи, за да не вижда лицето на Нинив, но от това главата и само се запълни с крясъците на странните птици и плясъка на водата. Мислех си, изведнъж каза Елейн, след което млъкна. Добре ли си, Авиенда? Ти? Бузите на Авиенда се изчервиха, но добре поне, че Елейн спря. Изглежда, бе осъзнала колко близо е стигнала до разкриването на безчестието на Авиенда. Мислех си за Никола и за Арейна, за онова, което Егвиен ни каза с нощи. Не допускате, че те могат да й причинят някакви неприятности, нали? Какво според вас трябва да направи тя, да се отърве от тях, отвърна Авиенда и прокара палец по шията си? Облегчението от това, че можеш отново да заговори и да чуе други гласове, беше толкова голямо, че тя едва не ахна. Елейн, изглежда се с лиса. Тя понякога се оказваше твърде мекушава. Може би ще е най-добре, каза Биргит. Тя пък изобщо не беше съобщила всичките си имена, само Биргит и толкова. А да я смяташе за жена, криеща тайни. След време от Арейна можеше и да се получи нещо, но не дей да ме гледаш така, Елейн, и престани да ми се превземаш и да ми се правиш на толкова възмутена. Биргит често сменяше ролята си от стражник, който се подчинява на заповеди на по-голямата първосестра, която те получава независимо дали искаш или не искаш да те учат. Точно в този момент, размахала пръста си, тя беше по-скоро първосестра. Вие двете нямаше да бъдете предупреждавани да стоите настрани. Ако трудността беше такава, че Амирлин да може да се справи с тях, само като ги отпрати при перачките или нещо подобно, елейни сумтя, но трудно можеше да възрази. И взе да оправя зелените си копринени поли, набрани нагоре, така че под тях се показваха сини и бели фусти. Тя се носеше според местната мода, чак до кремавата дантела на китките и около шията, дар от тилин Кинтара, какъвто бе изтегнатата и златна огърлица. Това нейно облекло Авиенда не го одобряваше. Горната част на роклята и прилепваше по снагата и също така плътно, както огърлицата и изрязаният от предтесен овал разкриваше вътрешните извивки на гърдите й. Да си показваш така гърдите пред очите на всички не беше същото, като да се съблечеш в шатрата за потене. Хората по улиците на големия град все пак не бяха гайшайн. Собствената й дреха беше с висока яка и дантелата й се триеше в шията й, без нищо изрязано. Освен това, продължи Биргит, според мен тази, от която би трябвало да се боите повече, е, Мариган. От нея толкова ме е страх, че устата ми пресъхва. Последното име, Жегна Нинив, както можеше и да се очаква. И тя престана да стене и отвори уста. Ако тя тръгне да ни преследва, просто ще си уредим сметките с нея. Щея, щея, тя вдиша дълбоко и ги изгледа всичките настръхнала, сякаш спореха с нея. А после с плах гласец добави: Мислите ли, че ще тръгне? Опасенията с нищо няма да помогнат каза Елейн много по-спокойно, отколкото щеше да го направи Авиенда, ако си помислеше, че една от сенкодушните я е набелязала. Просто трябва да правим това, което ни каза Егвин, и да внимаваме. Нинив измърмори нещо неразбираемо и толкова по-добре. Отново се възцари тишина. Елейн отново зарея мрачен поглед на някъде, а Биргито пря брадичката си на едната си ръка и се замисли, тя си знаеше над какво. Нинив продължи да ръмжи под нос, но сега беше сложила ръце на кръста си, и от време на време се спираше, за да преглътне. Плясъкът на водата, като че ли се усили още повече, както и птичият крясък. Аз също се бях замислила почти сестро. Двете селейн още не бяха стигнали до там, че да се приемат една друга за първо сестри. Но тя вече беше сигурна, че това ще стане. Двете вече се погалваха по косите и в нощите си споделяха по някоя и друга тайна, неизречена пред никой друг. Тази мин обаче, но това беше за по-късно, когато останеха сами. За какво? Попита разсеяно Елейн. Нашето търсене. Готвим се за успех, но сме толкова далече от него, колкото в самото начало. Логично ли е все пак да не използваме всяко оръжие, което имаме под ръка? Матка от тон е тавирен, но въпреки това гледаме да го отбягваме. Защо да не го вземем с нас? С него навярно най-после ще я намерим тази купа. Мат ли? Възкликна невярващо Нинив. Все едно да си напълниш пазвата с куприва този човек няма да го понеса, дори купата да е в джоба на пълтото му. О, ямлъкни, Нинив, промърмори Елейн, но не сърдито и поклати глава в почуда, без да обръща никакво внимание на сърдития поглед на другата. Настръхнала беше съвсем, ама съвсем бледо определение за Ниниф, но всички вече бяха свикнали със средните й. Защо не се сетих до сега? Та то е толкова очевидно. Може би, каза сухо Биргит, представата за мошени камат, така се е загнездила в главата ти, че не си могла да се досетиш, че той може да е полезен за нещо. Елейн я изгледа хладно, с вдигната брадичка, а после изведнъж направи гримаса и кимна неохотно. Не приемаше лесно критиките. Не. Отвърна Нини в стон, който странно как прозвуча едновременно рязко и плахо. Физиономията й придоби още по-болнав вид, но по всичко личеше, че това вече не се дължи на клатенето на лодката. Не мога да повярвам, че го мислите сериозно. Елейн, ти много добре знаеш каква мъка може да е той с неговия и над. Ще настоява да вкара в тази работа всичките си войскари като на някой парад. Опитай се само да намериш каквото и да е в рахат с войници около тебе. Само се опитай. Две стъпки само да направи и ще се опита той да вземе командата, и ще ни заразмахва оня свой тер Ангрел под носа. Той е хиляда пъти по-лош от Ван Дин и от Аделис, дори от Мерилил. Биргит нададе някакъв гърлен звук, който много приличаше на насмешка и я стрелнаха с очи. Тя отвърна с толкова тъпо и невинно изражение, че Нинив за малко щеше да се задави. Елейн се постара да бъде по Изглежда се опитваше да постигне примирие във водна връжда. Но той все пак е тавирен, Нинив. Той променя шарката, променя нещата само с присъствието си. Вече съм готова да призная, че имаме нужда от късмет, а един тавирен е нещо повече от късмет. Освен това, така ще можем да хванем в примката две птиченца наведнъж. Не бива да го оставяме да обикаля на воля из града, колкото и да сме заети. Това на никого няма да донесе добро, дори на самия него. Той има нужда да бъде обучен на добри обноски. Просто ще го държим изкъсо. Нинив започна прекалено енергично да оправя полите си. Тя твърдеше, че не проявява повече интерес към роклите, отколкото авиенда. Поне в този им вид. Непрекъснато мърмореше за хубавата проста вълна, която била напълно достатъчна за всички. Но въпреки това, собствената и синя рокля беше с богата бродерия и нашарена с жълти ивици по полите и ръкавите, и тя самата беше избрала кройката й. Поне този път Нинив изглежда, схвана, че няма да стане нейната. Понякога тя вдигаше шумни крамули, докато отстъпеше. Но не, че признаваше, че другите са били прави и че ще стане така, както те са мислили. Сърдитият и поглед стана мрачно намусен. Коя ще го покани? Която и да е, той ще я накара едва ли не да му се моли. Знаеш, че е така. По-скоро ще се оженя за него, отколкото да го моля. Елейн се поколеба, но после отвърна решително. Биргит! И няма да го моли, а просто ще му каже. Повечето мъже ще направят това, което им кажеш, ако им говориш твърдо и уверено. Нинифи изгледа със съмнение, а Биргит рязко се дръпна и изправи снега на пейката, изненадана за първи път, откакто Авиен да я познаваше. В сравнение с останалите, изглеждаше направо оплашена. Инак Биргит щеше да се справи много добре, като фар да Рейс Май за една благоземка. Слъка боравеше невероятно. Ти безспорно си най-добрият избор, Биргит бързо продължи Елейн. Двете с в сме Айес Седай, а Авиенда също е почти такава. Ние просто не можем да го направим, без да си изгубим достоинството. Не и с него. Нали го знаеш как се държи? Къде отидоха всичките и приказки за твърдия и уверен тон? Не, че Авиенда беше виждала изобщо тонът да действа, освен тона на Сорилея, разбира се. И доколкото се беше уверила досега, това предматка от тон изобщо не минаваше. Биргит, не е възможно той да се е досетил коя си, ако беше до сега да е казал нещо. Каквото и да означаваше това, Биргит се облегна на стената и сплете пръсти на корема си. Знаех си, че ще ми го върнеш. Още когато ти казах, че е добре, че задникът ти не е. Тя замълча и на устните й се появи доволна усмивка. Нищо не се промени в изражението на Елейн, но Биргит явно реши, че си е отмастила добре. Изглежда, беше нещо, което се усещаше през връзката и на стражник. Но как точно се вместваше задникът на Елейн във всичко останало, а Виенда така и не можа да разгадае. Благоземците бяха толкова странни понякога. Биргит продължи все така усмихната. Това, което аз не разбирам, е защо той започва да кипи всеки път, когато ви види вас двете. Не вярвам да е, защото го вързахте тук, като спънат кон. В тази работа Егвин е не по-малко вътре от вас, но доколкото забелязвам, към нея той се отнася с повече уважение, отколкото много от сестрите. Освен това, колкото пъти съм го забелязвала да излиза от скитащата жена. Все ми се е струвало, че се забавлява добре. Тънката й усмивка прерасна в хилене и елейн и сумтя неодобрително. Това е едно от нещата, които трябва да променим. Свясна жена не може да стои в една стая с него. О, ямахни тая усмивчица, Биргит. Кълна се, понякога ставаш не по-малко лоша от него. Този човек просто е роден да създава проблеми, измърмори Нинив. Изведнъж на авиенда силум и се напомни, че е на борда на лодка, понеже всичко се разтърси, залюля се насам натам и се спря. И четирите се занадигаха, заоправяха роклите си и вдигнаха леките пътни пелерини, които носеха. Тя не си наметна своята. Слънчевата светлина не беше чак толкова ярка, че да й се налага да си засланя очите с качулката. Биргит само наметна своята на рамене и бутна вратата, след което взе трите стъпала след Нинив, която изтича пред нея, запушила устата си с ръка. Елейн се поспря да завърже панделките на пелерината си и да нагласи качулката над лицето си, оставяйки златните си кадрици малко да се показват. Ти почти нищо не каза, почти сестро. Казах каквото трябваше. Решението е ваше. Предложението обаче беше твое. Понякога ми се струва, че ние, останалите, Започваме да ставаме малоумни. Хеме, и без да я поглежда, елейн прибави. Пътуването по вода понякога ме притеснява. Мисля, че аз лично само ще погледна кораба. Нищо друго. Авиенда кимна, почти сестра и беше доста деликатна. И двете се заискачваха. На палубата Нини вклатеше енергично глава, отказвайки подкрепата на Биргит и се превиваше над перилото. Двамата лоткари, гологърди, с бронзови хълки на ушите. И извити дълги ножове, пъхнати под широките им пояси, я гледаха с насмешка, докато изтриваше уста, сопъкото на ръката си, без да спират да придържат поклащащата се лодка до кораба, при вида на който дъхът на Авиенда направо секна. Беше се извисил над малката лодка, в която се бяха возили като планина. Имаше три огромни мачти, по-високи и от най-високото дърво, което беше виждала тук, във влажните земи. Бяха го избрали, защото беше най-големият от стотиците кораби на морския народ, хвърлили котва в залива. На толкова голям кораб човек със сигурност можеше да забрави за тази обкръжаваща го вода. Само дето. Елейн всъщност все още не беше осъзнала срама й. А и да беше, една почти сестра можеше да знае и за най-дълбокото ти унижение, без това да е от значение, но а мис беше казала, че в нея има твърде много гордост. Тя се насили да погледне извън лодката. Никога не беше виждала толкова много вода, дори всички реки, които бе виждала досега, да се съберяха на едно място, и всичкото това се люшкаше наоколо сиво-зеленикаво, тук там прошарено с бяла пяна. Очите й зашариха по повърхността, отказвайки да повярват. Дори небето тук изглеждаше по-просторно, огромно, а слънцето бе като втечнено злато. Духаше вятър, някак като че ли по-прохладен, отколкото на сушата, и не спирен. Птици се рееха из въздуха. Сиви, бели и нашарени с черно, и издаваха пронизителни писъци. Една от тях, цялата черна, с изключение на главата, се плъзна по водната повърхност, разтворила клюн и проряза водата, оставяйки след себе си бяла диря, после няколко тромави кафяви птици, пеликани, така ги беше нарекла Елейн. Изведнъж заприбираха криле една по една и започнаха да се гмуркат и да изкачат отново на повърхността, вирнали невероятно големите си клюнове. Кораби имаше навсякъде, повечето почти толкова големи, колкото този над тях. И не всички бяха на Ата Анмире. Имаше и по-малки, с една или две мачти, повечето с триъгълни платна. И още по-малки, без мачти, като лодката, на която стояха, с висок, остър нос и ниска плоска къщичка отзад. И някакъв дълъг и тесен съд с може би по 20 весла от всяка страна, за прилича и на щъкаща стоношка. И суша имаше. На 7-8 мили. Слънчевата светлина се отразяваше от боядисаните в бяло сгради на големия град. 7 мили само вода. Тя преглътна, обърна се и си помисли, че бузите й сигурно са позеленели повече и от тези на Нинив. Елейн я гледаше уж невъзмутимо, но пък благоземците показваха чувствата си толкова явно, че тревогата й беше очевидна. Аз съм глупачка, Елейн. Дори с нея това, че не използваше пълното й име, я караше да се чувства неловко. Когато станеха първо сестри, когато станеха сестрожени, щеше да й е много по-лесно. Една мъдра жена трябва да се вслушва в мъдър съвет. Ти си по-храбра, отколкото аз ще мога да бъда някога. Отвърна й Елейн, при това много сериозно. Тя също беше склонна да отрича, че има кораж. Дали и това не беше един от влагоземските им обичаи? Не, а беше чувала влагоземци, които се хвалят с храбростта си, ебударците, например, изглежда, не бяха способни и три думи да изрекат, без да се похвалят. Тази вечер ще си поговорим за Ранд. А Виенда кимна, макар и да не разбра какво общо има това с приказките за храбростта. Как можеха две сестрожени да се оправят с общия си съпруг, ако не го обсъждаха подробно? Така по ней бяха казвали по-възрастните жени и мъдрите. Макар да не бяха винаги толкова открити, разбира се. Когато тя се беше оплакала на Амис и Баир, че сигурно се е поболяла, защото имаше чувството, че Ранд Алтор носи някаква част от самата нея със себе си, те бяха изпопадали от смях. Ще се научиш, кикотеха се те, и щеше да го научиш по-скоро, ако беше отраснала в поли. Сякаш изобщо беше желала някога някакъв друг живот, освен този на Дева. Тичаща редом със своите сестри по копие. Навярно Елейн изпитваше нещо от същата празнота. Разговорът за него дори сякаш задълбочаваше празнотата, дори с това, че я запълваше. Изведнъж осъзна, че някой вика и се вслуша. Накичен с обеците панар такъв, крещеше Нинив, и размахваше юмрук умрук на някакъв много тъмнокош мъж, който я гледаше от кораба. Човекът изглеждаше спокоен, но пък нали не можеше да забележи сиянието на Сайдар, което я беше обгърнало. Не сме дошли да ни превозите даром, пък и как можете да отказвате на Аес Седай, веднага да я пуснеш тази стълба. Усмивките от лицата на мъжете с веслата бяха изчезнали. Те явно не бяха забелязали пръстените с змиите на каменния кей при качването им, и сега не изглеждаха никак доволни, че са на борда с Айес Седай. Хайде пак, въздъхна Елейн. Ще трябва да се оправя с това, авиенда, иначе ще си изгубим цялата сутрин. И Елейн докосна Нини в порамото, та да я спре и каза на мъжа на кораба. Аз съм Елейн Тракант, щерка наследница на Андор и Айес Седай от зелената Аджа. Спътницата ми е съвсем права. Не търсим дара на превоза, но трябва да поговорим с вашата ветроловка предайте и че знаем за сплитането на ветровете. Кажете и че знаем за ветроловките. Мъжът й изгледа намръщено, след което бързо се скри, без дума да каже. Сигурно ще си помислят, че ще избъбрим тайните им. Промърмори Нини в сърдито. Знаеш колко ги е страх, че Айес Седай могат да ги завлекат в кулата, ако се разбере, че могат да преливат. Само на глупачка може да и хрумне, Елейн, че ще постигне нещо като заплашва хората. А Виен да избухна в смях ако можеше да се съди по слисания поглед на Нинив, тя, изглежда, не разбра какво беше казала. Елейн също се подсмихна, но скрито, за влагоземския хумор, човек никога не можеше да е сигурен. Влагоземците намираха за смешно какво ли не, а най-смешното пропускаха да забележат. Не стана ясно дали ветроловката се бе почувствала заплашена, но докато Елейн плати на лоткарите и ги предупреди да ги изчакат да ги върнат – което бе придружено от недоволното ръмжене на Нинив за прекалено високата цена и за каните й, че ушите ще им скъса, само ако посмеят да си тръгнат, като мисълта за това как точно щеше да го направи отново накара Авиенда да се разсмее, та като всичко това стане горе на кораба, изглежда, взеха решение да ги пуснат на борда. Стълба не им спуснаха, а вместо нея една плоска дъска, завързана на две въжета, провиснали от дебела града, която стърчеше до една от мачтите. Нини в първа седна на дъската с люти закани към откарите, да не са си помислили да погледнат под полите й. А Елейн се изчерви и уви своите плътно под краката си. И така се изкриви, докато се полюшваше във въздуха, че сякаш всеки момент щеше да се прекатури. Един от мъжете все пак вдигна очи, обаче Биргит го цапна в носа с юмрук. Докато вдигаха самата нея обаче, не посмяха да погледнат. Ножът на колана на Авиенда беше малък, с острие не повече от половин стъпка дълго, но когато го извади, гребците я изгледаха притеснено. Ръката й замахна и двамата се проснаха по очи на палубата, а ножът й свистя над главите им и се заби с силен звън в дебелата града при носа на лодката. Тя заметна пелерината през ръцете си като шал, надигна полите си доста над коленете и прекрачи дългите весла, за да си прибере ножа, след което зае мястото си на люлещата се на въжетата дъска. Не прибра ножа в канята. Мъжете, странно защо се спогледаха с конфузено, но задържаха очите си сведени, докато я вдигаха. Изглежда, беше започнала да напипва нравите на влагоземците. Когато се озова над огромната палуба на кораба, тя зяпна и за момент дори забрави да слезе от тясната седалка. Чела беше заата Ан Миере, но да прочетеш за тях, и да ги видиш на живо беше все едно да си прочела за солена вода и да я вкусиш. Всичките преди всичко бяха тъмнокожи, много по мургави и от ебодарците, по-тъмни дори от повечето тайренци, с прави черни коси и черни очи, и статуировки по ръцете. Гологърди и босоноги мъже с яркоцветни тесни пояси, стегнали торбести гащи от някакъв тъмен и мазен на вид плат. И жени по блузи, в също толкова ярки цветове колкото поясите им, и всички ходеха с плавно полюшваща се походка, в ритъм с поклащащия се кораб. Според това, което беше чела за тях, жените на морския народ имаха странни обичаи, що се отнасяше до мъжете, например да танцуват пред тях, покрити само с едно едничко прозрачно шалче на тялото си, ако и толкова, но това, което наистина я слиса, бяха обеците им. Повечето от тях имаха по три, че ги по четири на всяко ухо, с излъскани скъпоценни камъчета, а някои носеха дори халкички на носовете си. Мъжете също носеха обеци и се бяха накичили с не по-малко златни и сребърни веришки по вратовете. Мъжете, вярно, някои от влагоземските мъже също носеха халки на ушите си, повечето е бодарци поне. Но чак толкова много. И гердани. Влагоземските нрави наистина бяха чудни. Морският народ никога не напускал корабите си. Никога, така поне беше чела. И освен това, изяждали мъртвите си. Не, че вярваше много-много на последното, но след като мъжете им можеха да носят обеци, кой знае на какво още бяха способни. Жената, която дойде да ги посрещне, носеше блуза, торбести панталони и пояс като другите, но нейните бяха от жълт брукат. Поясът бе завързан изкусно и краищата му стигаха до коляното й, а на единия, от накитите на шията й висеше малка златна красиво изработена котийка. От нея лъхаше сладък аромат. Косата й беше прошарена, а лицето навъсено. По пет малки дебели златни хълкички красяха двете й уши и тези на едното ухо се свързваха с тънка златна веришка със също златна халкичка на носа й. Дребни медальончета, провиснали от веришката, проблясваха на слънцето. Жената ги огледа изпитателно. Авиенда подръпна неволно носа си с два пръста, да носиш такава халка, и тя непрекъснато да ти го дърпа, след което едва се сдържа да не прихне. Благоземските обичаи се оказваха невероятно странни, а със сигурност никой не заслужаваше това определение в по-голяма степен от морския народ. Аз съм Малин Дин Торал Вълноломката, представи се жената, надзорница на вълните на клана Сумарин и надзорница на платната на Ветробек. Една надзорница на вълните при тях беше важна особа, също като вожд на клан, но въпреки това, жената изглеждаше смутена, докато ги оглеждаше. Най-сетне очите й се спряха на пръстените на великата змия на ръцете на Елейн и Нинив, и тя въздъхна примирено. Ако благоволите да ме последвате, Айес седай задната част на кораба беше с надстройка и тя ги поведе вътре през една врата, а после надолу по коридор и в едно просторно помещение с нисък таван а Виен да се съмняваше, че човек като Ранд, Алтор, би могъл да застане прав тук, под някой от дебелите гради. С изключение на няколкото излъскани съндъка, всичко, изглежда, беше прикрепено към стените, бюфетите, дори масата, заемаща половината дължина на помещението и креслата около нея. Трудно беше да си представи човек нещо с размерите на този кораб, да е изградено от дърво и въпреки времето, преживяно във влажните земи, Гледката на толкова много лъскаво дърво на едно място едва не я накара да ахне. То блестеше почти като позлатените лампи, висящи незапалени от нещо като клетка отгоре, така че да са неподвижни, докато вълните люлеят кораба. Всъщност, корабът като че ли почти не помръдваше, поне в сравнение с лодката, която ги беше докарала, но за съжаление, цялата задна част на каютата, ще рече на самия кораб, Представляваше непрекъсната редица от прозорци, чието боядисани и позлатени капаци бяха широко разтворени и се виждаше целият залив. И нещо по-лошо не се виждаше никаква суша, и помен нямаше от суша. Гърлото й се стегна от ужас. Не можеше да проговори. Да изпищи дори не можеше, макар точно това да й се дощя в този момент. Тези прозорци и онова, което се виждаше през тях, по-точно онова, което не се виждаше, толкова бързо привлякоха погледа й, че тя едва след малко осъзна, че в помещението има хора. Хубава работа. Можеха да я убият, преди да се е усетила. Не, че проявяваха някакви признаци на враждебност, но човек винаги трябваше да е на штрек с благоземците. Със сухрен старец, с очи, седеше отпуснат на един от скриновете. Малкото му останало около темето, коса беше съвсем побеляла, а тъмното му лице изглеждаше добродушно – въпреки че дозината обеци по ушите му и многобройните дебели златни веришки на врата му придаваха странен вид. Тя с отвращение забеляза, че от пояса му стърчи костената дръжка на къс меч и още две криви ками в добавка. Стройната хубава жена до него, с кръстени ръце и намръщено лице, заслужаваше повече внимание. Тя имаше само по четири обеци на всяко ухо и далеч по-малко медальончета на веришката от ухото до халката на носа Отколкото Малин Торал, а облеклото й беше от червеникаво-жълта коприна. Тя можеше да прелива. От толкова близо Авиен да го разбра веднага. Тя трябваше да е жената, за която бяха дошли ветроловката. Но въпреки това друга привлече погледа й. Както впрочем и погледите на Елейн, Ниниф и Биргит. Жената, която вдигна очи към тях от неразгънатата карта на масата, можеше да е на възрастта на мъжа, ако се съдеше по бялата й коса беше ниска, не по-висока от Нинив, личеше и че някога е била с обемисто тяло, но сега вече бе само набита и долната й челюст се издаваше напред от лицето й като чук, а черните й очи издаваха остър ум и сила. Не единствената сила, а просто онзи вид сила, притежавана от човек, който ще каже тръгни и хората ще тръгнат, но я притежаваше в изобилие. Торбестите и панталони бяха от зелен брокат – Блузата й беше синя, а поясът червен, като този на мъжа. Дръжката на ножа в позлатена текания, затъкната зад този пояс, обсипана с червени и зелени скъпоценни камъни, огнекапки и смарагди. Два пъти повече медальончета висяха на веришката на носа и в сравнение с тези на малиндин Дин Турал. И още една, по-тънка веришка свързваше по шест пръстенчета на всяко от ушите й. Без дума да каже, белокосата жена застана пред Нинив и безцеремонно я огледа от глава до пети, като особено се намръщи на лицето й и на пръстена с великата змия на дясната й ръка. После застана пред Елейн, огледа я по същия начин преценяващо и безцеремонно и накрая направи същото с Биргит, след което най-накрая проговори. Ти не си Айес, седай. Гласът ти прозвуча като търкаляща се по урва канара кълна се деветте вятъра и в брадата на ветроносеца, не съм. Тя понякога изричаше неща, които дори Елейн и Нинив изглежда, не разбираха, но белокосата жена подскочи, сякаш я бяха шибнали през краката и я изгледа много продължително, след което извърна на въсения си поглед към Авиенда. Ти също не си Айес, седа и избоботи тя, след като я огледа. Авиенда вирна брадичка и каза, аз съм Авиенда от септата Девет долини на Тардат Аил. Жената се изненада два пъти повече, отколкото пред Биргит, дори черните й очи се разшириха, но каза само. Не си облечена, както бих очаквала, момиче. След което се върна до масата, опря и умруци на бедрата си и ги изгледа отново една по една, все едно, че гледаше някакви странни животни. Аз съм неста Дин Реас, две луни. най сетне рече тя. Надзорницата на корабите на Атаан Миере. Откъде знаете това, което знаете? Ай е, седай знаят това, което знаят. Сопна и се нинив. Колкото до обноските, очакваме нещо по-добро от това, което видях досега. Определено срещнах по-добро отношение, когато последния път се качих на кораб на морския народ. Може би ще трябва да намерим друг, където хората не са толкова вкиснати. Нестадин Реас се навъзи още повече. Но Елей, естествено побърза да запълни тягостното мълчание, като свали пелерината си и я е преметна на ръба на масата. Светлината дано освети и вас и вашите кораби, надзорнице, и дано даде ветровете ви да са попътни. Реверансът, с който я удостои, беше дълбок и в същото време сдържан. А Виенда вече се беше научила да преценява тези неща, колкото и да и се струваше това, приклякване най-странното нещо, което една жена може да прави. Простете ни, ако сме изрекли нещо прибързано, не сме искали да оскърбим особата, която е като кралица за Ата Анмиере. Всичко това го изрече с доста красноречив поглед към Нинив. Нинив обаче само свира мене. Елейн се представи отново и представи и останалите, което предизвика странни реакции. Това, че Елейн беше штерка наследница, не предизвика никаква. Макар това да бе висша титла при благоземците, а това, че беше зелена аджа, а Ниниф, жълта, предизвика сумтене от страна на нестадин Реас и резки погледи от страна на съсухрения старец. Елейн примигна смутено, но продължи все така гладко. Дойдохме тук по две причини. По-малката е да ви попитаме как смятате да помогнете на преродения дракон, когато според джендайското пророчество вие наричате Корамур. По-голямата е да ви помолим за помощта на вашата ветроловка, чието име. Добави тя изискано. За мое съжаление, все още не зная. Слабичката, жена, която можеше да прелива, се изчерви. Аз съм Дор Илдин Ейран дългоперо, Айе, Седай. Бих могла да помогна, ако е угодно на светлината. Малин Дин Торал също изглежда се смути. Добре сте дошли на моя кораб, измърмори тя и да нови закриля милостта на светлината, докато напуснете неговите палуби. Ней не ста Дин Реас обаче. Важното е Кора Мур, каза тя твърдо и придружи думите си с рязък, отсечен жест. Окованите към брега нямат дял в това, освен че възвестяват за неговото идване. А ти, момиче, ти, Ниниф, на кой кораб си получила дара на превоза? Коя беше ветроловката? Не си спомням. Невинният ти гласец бе в странно несъответствие с студената й усмивка. При това беше стиснала много здраво плитката си. Но добре поне, че все още не беше прегърнала Сайдар. И освен това съм Нини в Седай. Нини в аес Седай, а не момиче. Неста Дин Реас опря длани на масата и я изгледа с поглед, който напомни на авиенда за Сорилея. Може и да си. Но аз все пак ще разбера, коя е разкрила онова, което не бива да се разкрива. Ще си получи тя уроците по мълчание. Сцепеното платно си е сцепено. Неста проговори, изведнъж старецът с дълбок глас, изненадващо дълбок за клещавото му тяло. Авиенда го беше взела за някакъв страж. Но тонът му беше като наравен. По-добре е да попиташ, що за помощ търсят и е седай от нас, точно в дните, когато се е появил Курамур и моретата бушуват в непрестанни бури, и ориста на пророчеството е опънала платна през океаните. Стига наистина да са Ая Седай, последното, слеко повдигната вежда към ветроловката. Тя му отвърна тихо, с много почтителен тон. Три от тях могат да преливат, включително тази, и посочи Виенда. Никога досега не съм срещала толкова силни като тях. Би трябвало да са. Кой друг би дръзнал да носи пръстена? Не стат Реас и махна да млъкне и се обърна със същия железен поглед към стария мъж. Айес Седай никога не молят за помощ, барок! изръмжа тя. Айес Седай никога не молят. За нищо. Той срещна погледа и скротост, но след малко тя въздъхна, все едно, че я беше срязал с очи. Извърна все така железния си поглед към Елейн. Какво ще поискате от нас? Тя се поколеба. Штерко, наследница на Андур, дори това прозвуча доста скептично. Нинив беше готова да се хвърли в атака, а Виенда беше чула не една тирада, пламнала заради другите Айес Седай в Тарасинския палат поради навика им да забравят, че тя и Елейн също са Айес yes, Седай. Ако го кажеше пък жена, която не беше Айес Седай, можеше да се стигне и до кръвопролитие. Танинив тък му понечи да си отвори устата, но Елейния я спря като докосна ръката й и й прошепна нещо толкова тихо, че Авиенда не можа да я чуе. Лицето на Нинив си остана все така почервеняло и тя изглеждаше готова бавно и безжалостно да изкубне плитката си от корен, но все пак си затвори устата. Елейн, изглежда, наистина можеше да примири една водна връжда. Елейн естествено не можеше да бъде доволна, след като не е само правото й да бъде наричана Айес Седай, но и правото й на титлата Штерка наследница беше подложено на толкова открито съмнение. Мнозина щяха да си помислят, че е спокойна, но Авиенда знаеше признаците. Вирнатата брадичка говореше за гняв. Като добавиш и широко отворените й очи, Елейн се беше превърнала в главня, пред чиято жар дори тлеещият въглен на Нинив не беше нищо. А освен това, Биргит се беше напрегнала с лице като камък и очи като пламък. Тя обикновено не отразяваше огледално чувствата на Елейн, освен когато бяха не много силни. Стиснала дръжката на ножа на колана си, а Виенда се приготви да обгърне Сайдар. Първо щеше да убие ветроловката. Жената никак не беше немощна в силата, и щеше да е опасна. При толкова много техни кораби, наоколо щяха да си намерят друга. Търсим един тер Ангрел. Като се изключеше хладният и тон, всеки, който не познаваше Елейн, щеше да каже, че е абсолютно спокойна. Гледаше неста Дин Рияс, но говореше на всички и може би най-вече на ветроловката. С негова помощ сме убедени, че ще можем да оправим времето. То би трябвало да тревожи вас по море, не по-малко от нас на сушата. Барок спомена за непрестанни бури. Би трябвало да сте в състояние да видите докосването на тъмния, докосването на бащата на бурите над морето, също както ние го усещаме на сушата. С помощта на този тер Ангрел смятаме, че можем да променим това, но не можем да го направим сами. Ще ни трябват много жени, които да действат заедно, навярно пълен кръг от 13. Смятаме, че този кръг трябва да включи и ветроловки. Никой друг не разбира толкова много от климат поне нито една от живите аес седай. Това е помощта, за която молим. Словото й бе посрещнато с мъртва тишина, а после дори един Ейран каза предпазливо. Този тер Ангрел, а е седай. Как се казва той? Как изглежда? Няма име, доколкото знам. Отвърна и Елейн. Представлява една дебела кристална купа, плитка, някъде около две стъпки широка и отвътре в нея са изрисувани облаци когато в нея се прелее от силата, облаците се раздвижват. Купата на ветровете. Прекъсна е възбудено ветроловката и пристъпи към нея. Те са намерили купата на ветровете. Наистина ли сте я намерили? Очите на надзорницата на вълните се бяха приковали в Елейн. Не, търси мя, каза Елейн. Но знаем, че е Фебудар. Стига да е същата. Трябва да е възкликна Малин Дин Торал. Според описанието ти трябва да е точно тя купата на ветровете, въздъхна дори един Ейран. Като си помисли само човек, че ще се намери отново след 2000 години. И то тук. Трябва да е Корамур. Той сигурно е. Не Дин Реас, плесна силно с ръце. Надзорница на вълните и ветроловка ли имам пред себе си, или две момиченца на палубата, за пръв път качили се на кораб. Бузите на Малин Дин Торал се изчервиха в горда ярост и тя склони в дървено глава също така гордо. Дваш по-изчервена, дори один Ейран се поклони и докосна с пръсти челото си, устните и сърцето си. Надзорницата на корабите ги изгледа намръщено за миг, после продължи. Барок, призови другите надзорници на вълните, които държат това пристанище, както и първите 12, с техните ветроловки. И им дай да разберат, че ще ги увесиш за пръстите на краката на собствения им такелаш, ако не побързат, и след като той стана, добави и поръча й да донесат чай, докато оточним условията на тази сделка, ще ни пресъхнат гърлата. Старецът Кимна. Това, че той можеше да увеси надзорниците на вълните, както и че трябваше да поръча да се донесе чай, беше посрещнато от негова страна с еднаква готовност. Той изгледа изподвеждия Виенда и останалите, след което се изниза навън. Авиенда пък на свой ред бързо промени мнението си, като го видя как присви очи. Убиването първо на ветроловката можеше да се окаже фатална грешка. Някой отвън, изглежда, беше чакал подобни заповеди, защото много скоро след като Барок излезе, един строен и симпатичен млад мъж, само с по една тънка златна халкичка на ушите влезе в кабината, понесъл дървен поднос с рабат гледжосен син чайник с златна дръжка, и големи сини глинени чаши. Нестадин Реас му махна с ръка да напусне. Той без друго ще пръсне слухове и без да е чул това, което не бива да чуе, поясни тя, след като мъжът излезе и даде знак на Биргит да налее, което тя стори за изненада на авиенда и навярно за своя също. Надзорницата на корабите поткани Елейн и Нинив да седнат в креслата около масата, явно с намерението да започнат обсъждането на сделката. Авиенда отказа предложение и стол в другия край на масата. Но Биргит седна на един, като отметна облегалката му на страна и след като седна я върна обратно. Надзорницата на вълните и ветроловката също се оказаха изключени от това обсъждане, ако изобщо можеше да се нарече обсъждане. Заговориха твърде тихо, за да може да чуе думите им. Но неста Дин Реас подчертаваше всяка своя фраза с изпънат като копия пръст, Елейн вирваше толкова високо брадичката си, че сякаш гледаше над носа си, а Нинив поне този път успя да запази лицето си невъзмутимо, но така стискаше плитката си, че сякаш искаше да се изкатери по нея. Ако е угодно на светлината, ще поговоря с вас двете, каза Малин Дин Торал на Авиенда и Биргит, но смятам, че първо трябва да чуя твоята история. Жената приседна точно срещу Биргит и на лицето на последната се изписа тревога което означава, че аз мога да поговоря първо с теб, ако е угодно на светлината, каза дори един Ейран на Авиенда. Чела съм за Аил. Ако ти е угодно, обясни ми, що една Аилка трябва да убива по един мъж на ден. Как при вас все още са останали мъже? Авиенда положи голямо усилие да не я зяпне изумена. Как можеше тази жена да вярва на такива глупости? Кога си живяла сред нас? Попита Малин Дин Торал а Биргит се отдръпна от нея, сякаш и се искаше да скочи от стола. На отсрещния край на масата гласът на Неста Дин Реас за миг се извиси. Вие дойдохте при мен, не аз при вас. Това полага основата на нашата сделка, въпреки че сте Аес Седай. Междувременно Барок се шмугна в стаята и се спря между Авиенда и Биргит. Изглежда, че лодката ви е тръгнала веднага, щом се качихте, но не се тревожете. Ветрогон, има лодки, с които да ви откараме на брега. След което седна между Елейн и Нинив и веднага се включи в разговора с думите, сделката разбира се ще бъде по нашите условия. Заяви той с убеденост, че друго яче не може и да бъде, докато надзорницата на корабите оглеждаше Елейн и Нинив като две кози, чието кожи смятат да одере за закуска. Усмивката на Барок беше почти бащинска. Който моли, трябва, разбира се, да плати по-скъпо но ти би трябвало да си живяла сред нас, за да знаеш тези наши древни клетви. Настоя Малин Дин Торал. Зле ли ти е Авиенда? Попита дори Дин Ейран. Дори и тук, в залива, люшкането на кораба понякога влияе на хората от сушата. Не. И моите въпроси не те обиждат, нали? Кажи ми тогава, наистина ли аилките връзват един мъж, преди да... Искам да кажа, когато ти, и той, когато ти, бузите й се изчервиха и тя млъкна и се усмихна широко. Много ли аилки са толкова мощни в единствената сила като теб? Това, което изцеди кръвта от лицето на Авиенда, не бяха глупавите братвежи на ветроловката, нито че Биргит изглеждаше готова да побегне, нито дори това, че Нинив и Елейн явно установяваха факта, че са само две наивни момиченца. Озовали се сококорени очи на тържище пред много опитни търговци. Въпросът бе другаде, че всички щяха да обвинят нея. Изпълно право. Тъкмо тя беше тази, която им беше казала, че след като не могат да намерят терангрела. Трябва да потърсят помощта на жените от морския народ, за които толкова говореха. Щяха да я обвинят и тя щеше да срещне своя тох. Но точно сега си спомняше лодките, които беше зърнала на палубата, струпани с даната, нагоре една върху друга. Открити лодки, без никакви каюти. Щяха да я обвинят. Но какъвто и дълг да имаше, щеше да си го изплати хилядократно само с срама, който щеше да изтърпи, докато я превозят на цели 7 мили през водата в открита лодка. Случайно да ви се намира ведро? Попита тя плахо ветроловката. Глава 14. Бели пера. Още от пръв поглед сребърният кръг никак не подхождаше на името си, но в Ебудар си падаха по натруфените имена и понякога, изглежда, колкото по-неподходящи бяха, толкова повече се ценяха. Най-мрачната кръчма в града, която Мат бе посетил, носеше названието «Славата на сияйната кралица», докато името «Златната небесна корона» кичеше една тъмна дубка отвъд реката, фрахат, чийто мръсен пот беше отцапан с черни засъхнали петна от многобройните свади с ножове. Сребърния кръг, впрочем, беше място, където се провеждаха конни състезания. Той свали шапката си, за да си направи вятър с широката и периферия. И стигна дори до там да охлаби черния копринен шал, който прикриваше белега около врата му. Утринният въздух вече трепереше от зноя, но тълпите бяха изпълнили насипа около трасето, по което щяха да бягат конете. Земен насип и овално трасе, това всъщност представляваше така нареченият сребърен кръг. Врявата на човешкото множество надмогваше дори крясъците на чайките. Загледане не се плащаше, така че работниците по солниците с белите жилетки на своята гилдия и селените с помръкнали лица, побегнали от безчинствата на заклетите в дракона, от вътрешността на страната. Триеха рамене старабонци с прозрачни воали над дебелите си мустаци, с такачи в жилетки на прави ивици, спечатари с напречни ивици, избояджии с ръце оклепани с боя до лактите. Неизбежно облечените в черно селени от Амадиция, с дрехи и закопчани до шиите, които като че ли се потяха до смърт, стояха до морандийки в техните селяшки рокли с дълги цветни престилки, толкова тесни, че сякаш ги бяха облекли само за покъс. Имаше дори и доманци, чието мъже носеха къси сетрета или бяха без връх на дреха, а жените им бяха с толкова тънки рокли, че те лепнеха по телата им като втора кожа. Мяркаха се чираци, хамали от доковете и крайбрежните складове и кожари от работилниците за щавене на кожи, около които се бяха оформили празни пространства заради специфичната миризма, съпътстваща за наята им, както и мърлеви улични хлапета, които хората гледаха на штрек, защото можеха да ги окрадат. Но сред целия този отруден народ сребро не се виждаше. Цялото това множество стоеше зад дебелите въжета, изпънати на колци. Пред тях беше мястото на унези, които разполагаха с сребро, както и с злато. Хората с добро потекло и с добро облекло. Самодоволни слуги наливаха пунш на господарите си, шетливи слугини махаха с широки ветрила да разхладят господарките си. Виждаше се дори един подскачащ шут с наклепано сбелила лице и подрънкващи месингови звънчета по черно-бялата шапка. Надменни мъже с високи кадифени капели се поклащаха сред тълпата, стънки мечове, препасани на бедрата им, слъскави копринени палта, сияки, триещи косите им, заметнати на раменете им и придържани с златни и сребърни веришки на тесните им бродирани ревери. Някои от жените бяха с по-къси коси, от тези на мъжете, други с по-дълги и нагласени в най-различни прически. Носеха широки шапки, украсени с пера и понякога стънки мрежести вуали, прикриващи лицата им и ефирни рокли, показващи щедро гърдите им. Знатните особи под яркоцветните си слънчобрани гледаха презрително всички останали. Охранени търговци или хвари се кланяха раболепно на висшите си благодетели, повечето от които най-вероятно им дължаха големи суми. Големи пари често сменяха притежателите си тук, на сребърния кръг, и то не е само в залаганията. Говореше се, че дори животът и честа често сменят притежателите си тук. Мат нахлупи шапката си, вдигна ръка и към него пристъпи една от уредничките по залаганията. Жена с грубо лице и нос като шило. Тя разпери костеливите си ръце, поклони се и промърмори според ритуала. Както Милорд благоволи да заложи, тъй ще впиша в книгата вярно и правдиво. Книгата е отворена. Също като думите й, разтворената книга, бродирана на гърдите на червения и елек, Идваше от древното минало, когато залозите били записвани на книга, но Мат подозираше, че е единственият тук, който го знае. Той помнеше много неща от времена, отдавна превърнали се в прах. Той бързо погледна съотношенията на залозите, изписани с креда върху дъската, която един висок мъж вдигна над главата на жената в червения елек и кимна. Въпреки досегашните си победи, вятър се водеше едва трети по шансове. Мат се обърна към спътника си и каза «Заложи всичко на вятър, неосин!» Та се поколеба и попипа черната си брада. Лицето му беше лъснало от пот, но въпреки това камизолата му с дебелите ръкави с сини ивици беше закопчана догоре. Носеше и квадратна шапка от синю кадифе, която изобщо не го пазеше от жегата. «Всичко ли, мат?» Каза го тихо, за да не го чуе жената. Облогът можеше да се промени по всяко време, докато не заложиш окончателно. Душицата ми да изгори, но онзи пъстрият ми изглежда доста бърз, както и кафявият с сребристата грива. Днес тези два коня бяха фаворитите, нови за града и като всяко ново нещо, посрещани с големи очаквания. Мат дори не си направи труд да погледне десетте коня, току-що изкарани за поредното надбягване. Вече ги беше огледал добре, докато качваше уверна гърба на вятър. Всичко. Някой идиот е сплел опашката на пъстрия и той вече почти се е побъркал от мухите. Кафявият е ефектен, но ставите му са слаби. Някъде по селата може и да спечели. Но днес ще завърши последен. Конете бяха едно от нещата, от които той разбираше от личен опит. Беше го научил баща му, а Белкалтон разбираше от коне. На мен ми се струва повече от ефектен. Изпрах тя усин, но се отказа да спори уредничката на облозите за примига, когато Нейл с въздишка започна да вади кесия след кесия от издутите си джобове. В един момент отвори уста да възрази, но пък сияйната почет на гилдия на уредниците по облозите винаги твърдеше, че приема всякакви залози, колкото и да са големи. Те дори се обзалагаха с корабовладелци и търговци, дали някой кораб ще потъне или цените ще се променят. По-точно правеше го самата гилдия, не отделните уредници златото се озова в едно от ковчежетата и железен обков, носени от двама мъжаги с мишци, дебели колкото краката на мат. Охранниците й, с навъсени погледи и в къси кожени елеци без ръкави, под които се показваха яки мишци, носеха дълги, обковани с месинг тояги. Един от придружаващите я мъже и подаде бял жетон с впечатана върху него синя риба. Всеки уредник на облозите в гилдията си имаше свой знак. И тя вписа върху него размера на залога, името на коня и знак, отбелязващ номера на състезанието, с една тънка четчица, която взе от лакирана котийка, поднесена от миловидно момиче. Момичето беше с тънко кръстче и големи тъмни очи и се усмихна на мат. Жената обаче изобщо не се усмихна, а отново се поклони, плесна небрежно момичето. И заговори шепнешком на носача на табелата с облози, който набързо изтри изписаното на нея с един парцал. Когато я е вдигна отново, вятър се оказа с най-големия облок в списъка. Момичето зарастрива за шлевената си буза и изгледа на мусено мат, сякаш той беше виновен за шамара, който си беше изкарала. «Надявам се, че късметът ти не те е оставил», измърмори нейлсин и размаха жетона, тамастилото да изсъхне. Уредниците по облозите бяха доста докачливи при плащания срещу жетони с размазано мастило, а най-трудни бяха ебодарците. Знам, че рядко губиш, но съм виждал и това да става, да ме изгори дано, ако не съм, защото има едно девойче, с което мислех да изляза да потанцувам тая нощ. Шивачка? Нищо особено. Той нали беше лорд, макар че иначе не беше лош човек, и тези неща, изглежда, бяха важни за него но е толкова хубава, че устата ще ти пресъхне. Пада си по дрънкулките. Златни дрънкулки. И фойерверки много обича. Чух, че някакви иллюминатори ще правят зрелище тази нощ. Сигурно ще ти е интересно, но най-много се радва на дрънкулките. Подариш ли, веднага се усмихва. Няма да е никак дружелюбна, ако не успея да я накарам да се усмихне, мат. Спокойно ще я накараш. Отвърна му разсеяно мат конете все още пристъпваха нервно при старта. Олвер, ухилен души, гордо седеше на гърба на вятър. В конните надбягвания в Ебудар всички яздачи бяха момчета. На няколко мили навътре в страната използваха момичета. Днес Олвер беше най-малкият от всички и най-лекият, не че дългокракият си в жребец се нуждаеше от това предимство. Така ще я разсмееш, че ще се затъркаля от смях. Нейл син го изгледа намусено, но мат не му обърна внимание, отдавна трябваше да е разбрал, че златото е едно от нещата, за които той никога не се притеснява. Може и да не печелеше винаги, но достатъчно често. Тъй или иначе късметът му нямаше нищо общо с това дали вятър ще победи. В това поне беше сигурен. Златото не го притесняваше, но виж, улвер, да. В надбягването нямаше забрана момчетата да използват пръчките си едно срещу друго, вместо да шибат с тях конете си. Във всички надбягвания до сега вятър се отскуваше и тичаше много пред другите. Но ако Овер пострадаше, дори една цицина да получеше, Мат щеше да си има проблеми с госпожа Анан, Ханджийката и с Нинив и Елейн, както и с Авиенда и Биргит. Бившата дева на копието и особнячката, която е Елейн, кой знае защо, беше избрала за свой стражник – бяха последните, за които можеше да допусне, че ще почнат да се правят на грижовни майки. Но въпреки това, те вече се бяха опитали да измъкнат момчето от Хана и да го приберат в Тарасинския палат. А всяко място, с толкова много Айес седай, беше най-неподходящото за Олвер, както и за всеки друг. Но само една цицина и сетелеанан Анан, най-вероятно щеше сама да го натика в ръцете им. Олвер най-вероятно щеше да уреве целия палат, докато заспи ако не му позволяха повече да участва в надбягванията, но жените от тия работи нищо не разбираха. Може би за хиляден път мати изруга на ум за това, че беше пробутал олвер и вятър в уния първи гонитби. Разбира се, трябваше да си намерят някакво забавление, с което да запълнят безделието си, но можеха да намерят и нещо друго. Изкрадене на кесии по улиците едва ли щяха да предизвикат по-голямо възмущение сред жените ето го и хващача на кръци, рече почти подигравателно Нелсин и пъхна жетона в джоба на камизолата си. То пък една полза от него. По-добре щеше да е да доведем още 50 на войника. Джуилин крачеше важно през Мурга мургав жилав мъж с дълга бамбукова тояга в ръка. С плесканата си конична тарабонска шапка и простото си пълто, впито до кръста и след това спускащо се широко чак до върховете на бутушите му, доста износена, такъв като него обикновено нямаше да пуснат под въжетата. Но той подчертано заоглежда конете, подхвърляйки показно дебела златна монета в шепата си. Неколцина от охранителите го изгледаха подозрително, но заради златната монета го оставиха да мине. Е, попита го кисело мат, когато хващачът на кръци застана до него. Не, остави сам да отгатна. Пак са се измъкнати от палата. Пак никой не ги е видял. И пак както винаги, никой си няма и представа къде са. Джуилин грижливо прибража отицата в джоба си. Той нямаше да заложи. Имаше навика да пести всеки петак, който попаднеше в ръцете му. И четирите наеха закрита карета от палата до един от пристаните край реката, откъдето са наели лодка. Томна е друга, за да ги проследи и да види къде ще отидат. Нищо тъмно или неприятно, бих казал, ако се съди по облеклото им. Но е вярно също така, че знатните се обличат в коприна и когато газят в тинята. Той се ухили на Нейл Син, с кръсти ръце и се направи, че конете много го интересуват. Не беше толкова и хилене, колкото оголване на зъби. И двамата бяха тайренци, но пропаста между знатни и простолюди е в тир, беше много широка и никой от двамата не харесваше компанията на другия. Жени, възкликна мат недоволно и няколко облечени в фини одежди персони се извърнаха и го изгледаха косо изпод ярките си слънчобрани. Той му твърна с навъсен поглед, въпреки че две бяха хубавички, пък и започнаха да се кикотят и да си бърборят, сякаш беше казал нещо много смешно. Една жена ще ти върти един и същ номер, докато се увериш, че ще ти прави само това и нищо друго, след което веднага ще ти извърти друг, само за да те изпита. Но той беше обещал на Ранд да се погрижи Елейн да се върне в Кемлин жива и здрава, и Нинив, и Егвин с нея. И освен това беше обещал на Егвин да се погрижи другите две да приключат невредими това пътуване до Ебудар, да не говорим за Авиенда. Това беше цената за връщането на Елейн в Кемлин. Не, че някой от тях му беше казала, защо изобщо трябваше да идват тук. О, не! Не, че му бяха казали и двадесетина думи, откакто бяха дошли в този проклет град. Ще се погрижа да се върнат живи и здрави, измърмори той под нос. Та дори да трябва да ги натикам в бурета и да ги натоваря на някоя кола до Кемлин. Сигурно беше единственият човек на света, който можеше да каже такова нещо за ЕС Седай, без да се озърта през рамо, в това число сигурно дори и Ранд и онези типове, които той събираше. Мат докосна с пръсти Меделеона с лисичата глава, провиснал по тризата му, за да се увери, че си е на мястото, въпреки че никога не го сваляше, дори когато се къпеше. Имаше си някои неудобства, но човек се чувстваше по-сигурен с него. Тарабон напоследък сигурно е ужасно място за жена, която не е свикнала да се пази сама, промърмори Джуилин. Беше се загледал в трима забулени мустъкати мъже в опърпани палта и торбести гащи, които тичаха по насипа, подгонени от двама охранници, размахали обкованите си с месинг тояги. Нямаше правилник, който да казва, че бедните не могат да слизат под въжетата но охранниците не бяха на това мнение. Двете хубавелки, които бяха изгледали преди малко мат, като че ли почнаха да се обзалагат дали тарабонците ще надбягат пазачите. Върни се на пристана и изчакай Том, каза му мат. Кажи му, че искам да го видя колкото се може по-скоро. Искам да разбера какво са намислили онези проклети глупави жени. Погледът, с който го измери Джуилин, само дето не му каза, че той самият е глупак. В края на краищата, нали вече от близо месец, откакто бяха дошли тук, се мъчеха да разберат точно това. Той хвърли последен поглед към бягащите мъже и се заклати обратно на там, откъдето беше дошъл, подхвърляйки жълтицата в ръката си. Мат се намръщи и отново извърна очи към трасето. Разстоянието до тълпата от другата страна беше едва 50 на крачки и той можеше добре да вижда хората от среща, някакъв приведен белокос старец с клюнест нос, жена с остро лице под шапка, цялата окичена с пера, висок мъж, който му заприлича на штъркъл в зелената си коприна с златни гайтани, приятно закръглена млада женичка с сочни устни, чиято напръщяла снага изглеждаше готова да изкочи от роклята й. Колкото по-дълго се точеше тази жега, толкова по-малко и по-тънки дрехи си обличаха жените тук в Ебудар но той вече почти не им обръщаше внимание. Други го интересуваха сега. Биргит, например, определено не се нуждаеше някой да я води за ръчичка. Тя бе ловкиня на рога и според него всеки, който и посегнеше, щеше да си изпати. Колкото до авиенда, единственото, от което тя имаше нужда, беше някой, който да я задържи да не намушка всеки, на когото му хрумне да я погледне малко по-накриво. Него ако питаха, можеше да заколи когото си ще – Стига да не е Елейн. Защото колкото и да си вираше нослето проклетата му щерка наследница, озовеше ли се край рант, ученцата й се замъгляваха и колкото и да създаваше авиенда впечатление, че е готова да намушка всеки. С нея беше същото. Рантуш знаеше как да се оправя с жените, но този път явно беше скочил в меча яма, пускайки и двете да нахълтат при него едновременно. Избрал беше най-късия път към погрома и Мат просто не можеше да разбере как до сега не се е сгромолясал. Странно, защо очите му пробягаха отново към остроликата жена от среща. Беше хубава, но с някак лисича хубост. Някъде на годините на Нинив, прецени той. Трудно му беше да каже от това разстояние, но пък можеше да преценява жените не по-зле от конете. Разбира се, жените можеха да те подведат много по-бързо от всеки кон. Тънка. Като клечка. Като сламка. Защо слама? това, което виждаше от косата й, показваща се под шапката с перата, беше тъмно. Както и да е. Биргит и Авиенда можеха да минат и без неговите грижи. А в повечето случаи същото можеше да се каже и за Елейн и Нинив, колкото и да бяха неразумни, самоуверени и напористи. Но това, че вече от толкова време непрекъснато му се измъкваха, говореше нещо друго. Неразумни, даже глупави, точно това беше нахвърлят ти се, че си им се бъркал в работите, и те гонят, а после те навикват, че не си бил при тях, когато били имали нужда. Не, че щяха да признаят, че са имали нужда от него, не и такива като тях. Вдигни ръка само за помощ и се оказва, че им се бъркаш, не прави нищо, стой на страна и излиза, че си буклук, на който не може да се разчита. Жената с острото лице отсреща отново привлече погледа му. Не слама, конюшня което не му се стори много по-смислено. В доста конюшни беше прекарвал той приятни мигове с млади жени. И с не толкова млади. Но тази отсреща беше облечена скромно в синя коприна, с нежно бяла дантела на яката и още повече на ръцете. Благородничка, а той отбягваше благородничките като смъртта. Правеха се на много важни и винаги очакваха човек да е на тяхно разположение и да припне към тях, само като си мръднат пръста. Други може, но не и матка от он. Странно. Вееше си с нопче бели пера. Къде беше слугинята й? Нож. Защо трябваше да го кара да си мисли за нож? И пожар. Нещо горящо във всеки случай. Той поклати глава и се опита да се съсредоточи върху по-важните за момента неща. Спомени на други мъже, спомени за битки, за кралски дворове и за страни, изчезнали преди векове, запълваха дубките в собствената му памет, места, където собственият му живот изведнъж изтъняваше или съвсем нищо не оставаше от него. Помнеше, например, съвсем ясно как избягаха от две реки с Моарейн и Лан, но почти нищо друго чак докато стигнаха Кемлин, а имаше празнини също така и преди и след това. След като цели години от детството му напълно се бяха заличили от паметта му, защо трябваше да си спомня всяка жена, която беше срещал по пътя си. Може би му напомняше за някоя отдавна мъртва, умряла преди хиляда и повече години. Светлината само знаеше какво ставаше с него понякога. Дори тази биргит от време на време гаделичкаше паметта му. Е, сега тук имаше четири жени и тък му те бяха стегнали мозъка му на възли. Те бяха важното сега. Нинив и останалите го отбягваха така, както той бълхите. Пет пъти беше ходил в палата и единственият път – когато се съгласиха да се видят с него, беше, за да му кажат колко били заети и го отпратиха като досадно непослушно хлапе. И всичко се свеждаше до едно. Те смятаха, че ще се намеси в онова, което бяха намислили. А единствената причина да го направи беше, ако вземат, че изпаднат в опасност. Не бяха съвсем глупави. Често се държаха идиотски, но пълни глупачки не бяха. Видаха ли в нещо опасност, значи имаше опасност и с някои места в този град, само това, че си чужденец или че си показал някоя монета, можеше да ти докара нож в ребрата и дори преливането нямаше да го предотврати, ако не го усетиш на време. А ето, че той беше тук с Нейл Син и дозина опитни мъже от бандата, да не говорим за Том и Джуилин, които дори бяха получили стаи в слугинските отделения на палата, и всички те не правеха нищо, ама абсолютно нищо. Тези дебелоглави жени спокойно можеха да се докарат до там, че да им прережат гърлата. Не и ако мога да го предотвратя, изръмжа той. Какво? Възкликна Нейлсин. Виж, вече се подреждат мат. Светлината дано душицата да ми изгори. Но този пъстрият хич не ми изглежда за подценяване. Доста е напорист. Конете вече заемаха местата си зад високите дървени пилони, забити в земята. На върховете им се вееха дълги цветни ленти, сини, зелени и с всякакви други цветове, някои шарени. На 500 разкрача в другия край на трасето имаше друга редица със същия брой пилони с цветни ленти. В двата края на редицата коне и малко пред тях стояха двама уредници, дебела жена и още по-дебел мъж, и държаха бели шарфове над главите си. В това нещо уредниците се редуваха и нямаха право да приемат облази за надбягвания, които те стартираха. Да ме изгори дано, измърмори неосин. Светлина, човече, успокой се. Казах ти, скоро ще можеш пак да гаделичкаш шивачката си под брадичката. Хорският рев заглуши последните му думи, когато шарфовете се спуснаха надолу и конете се понесоха напред. Още след първите 10 крачки вятър поведе, Олвер се бе прилепил към шията му, а червено кафявият със сребристата грива бе само с една глава по-назад. Пъстрият остана на опашката в общата маса, където пръчките на ездачите вече се размахваха и плющяха отчаяно. Казах ти аз, че кафявият е опасен. И стена не Не биваше да залагаме всичко. Мат не си направи труда да му отговори. Имаше още една резервна кесия в джоба, както и няколко монети плюс това. Тази кесия той си наричаше посева. С нея, дори само няколко монети да имаше вътре, и с някоя и друга игра на зарове щеше да възстанови богатството си, каквото и да се случеше тази сутрин. По средата на трасето вятър продължаваше да води, а кафявият го следваше неотлъчно, с почти цяла дължина пред следващия кон. Пъстрият беше пети, рискът щеше да дойде след обръщането. Момчетата, яздещи из изоставащите животни, имаха навика да удрят и събарят с пръчките си онези, които вече бяха заобиколили пилоните докато следваха конете, очите на мат отново се плъзнаха по остроликата жена от среща. И нещо приштрака в главата му. Виковете и крясъците на тълпата заглъхнаха. Жената си вееше с ветрилото от бели пера и подскачаше възбудено. Но той изведнъж си я представи в бледозелена рокля, с пишна сива пелерина, с коса, прибрана под тънка дантелена мрежичка и с деликатно надигнати поли, как пристъпва предпазливо в една конюшна недалече от Кемлин. Ранд все така лежеше в сламата и стенеше, въпреки че треската му, като че ли беше минала. Поне не говореше повече на хора, които ги нямаше тук. Мати изгледа подозрително жената, която се наведе на Ранд. Сигурно можеше да му помогне, както твърдеше, но Мат вече не беше толкова доверчив, както преди. Какво всъщност търсеше една толкова фина дама в тази селска конюшня? Той погали дръжката на камата с рубина, скрита под пълтото му, и се зачуди, защо изобщо беше проявявал такава доверчивост преди. Доверието никога не се отплащаше. Никога. Слаб като току-що родено котенце, говореше тя, и тък му бъркаше под пелерината си. Мисля, че в ръката й внезапно се появи нож и бързо се стрелна към мат. Той се хвърли по гръб и я сграбчи за китката, избута я в страни, след което извитото острие от шадар лагата и свистя и се опря в тънката и бяла шия. Жената замръзна и очите й се сведоха към наточеното като браснач острие. Дощя му се да я е порне, особено след като погледне камата, забила се в дървената стена на конюшнята. Около тънкото острие се беше образувало черно въглена кръгче и тънка строя пушек се издигаше от дървото, готово всеки миг да пламне и да подпали всичко. Мат потръпна и разтърка челото си. Само носенето на онзи нож от шадар, лагът едва не го беше убило, прояждайки дубки в паметта му, но как можеше да е забравил една жена, която се бе опитала да го убие? Мраколюбка. Самата тя се беше признала за такава, която се бе опитала да го убие с кама, която накара цяло ведро вода да кипне, когато я хвърлиха в него. Мраколюбка търсила да издири и убие Рант и него каква беше вероятността да е попаднала случайно в Ебу дар по същото време, когато и той беше тук, и то на конните надбягвания в един и същи ден. Тавирен може би беше отговорът. За това нещо той обичаше да мисли точно толкова, колкото за проклетия рок на Валир, но истината беше, че отстъпниците знаеха името му. Случката в онази конюшня не беше последният път, в който мраколюбци се бяха опитвали да довършат матка от он. Конете вече бяха заобиколили пилоните и препускаха обратно. С изпъната напред глава и развята грива и опашка. Вятър летеше пръв, а Овер бе прилепнал на гърба му, сякаш слял се с седлото. На цели четири дължини отзад пъстрият биеше яростно с копита и ездачът му го передашеше с пръчката в напразно усилие да ги догони. Точно така те прекосиха чертата на финала, с следващия кон на още цели три дължини назад. Червеникавият кон пристигна последен. Стоновете и ропотът на загубилите надмогна виковете на спечелилите. Към трасето полетя дъжд от бели губещи жетони и дозина от слугите на уредниците се разтичаха да го разчистят пред началото на следващата надпревара. Трябва да я намерим тази жена, мат. Няма да позволя да ни избяга, без да ни е изплатила, колкото ни дължи. Според това, което Мат беше чувал, гилдията беше жестока при всеки първи опит на някой от уредниците по облозите да направи подобно нещо и наказваше със смърт при всеки втори, но за неосиен обаче това изглеждаше недостатъчно. Ея е там, чака и изобщо не ти се крие. Мат посочи с ръка, без да откъсва очи от мраколюбката с лисичето лице. Тя изгледа сърдито жетона в ръцете си, след което го хвърли на земята и даже започна да го тъпче явно не беше заложила на вятър. Все така изкривила лице, започна да си пробива път през множеството. Мат се вкучани, жената си тръгваше, прибери печалбата ни, Нейл си ин, и после върни Олвер в Хана. Ако пропусне урока си по четене, ще целунеш сестрата на тъмния преди госпожа Анан да му разреши отново да участва в надбягвания. Ти къде отиваш? Видях една жена, която веднъж се опита да ме убие. Отвърна му мат през рамо. Другия път ти дай някоя дрънкулка. Извика след него Неосин. Да проследи жената не беше проблем с тази нейна шапка с бели пера като знаме. Зад насипа имаше широко открито пространство, където чакаха блестящи лакирани карети и носилки, пазени бдително от кочияшите и носачите. Конет на мат, Пипс, беше един от стотиците, наглеждани от членовете на почтената гилдия на конярите. В Ебудар имаше гилдии на какво ли не и е горко, на онзи, който дръзнеше да навлезе в полето им. Той се поспря, но тя подмина возилата, докарали особите, притежаващи висок сан или пари. Никаква слугиня с нея, а сега и никаква носилка. Никой не ходеше пеша в тази жега, ако имаше пари да се вози. Дали госпожата не преживяваше трудни времена, хиподрумът се намираше малко на юг от боедисаните в бяло стени на градската крепост и жената измина около стотината крачки по отъпкания път до широката островърха арка на портата Молдайн и влезе. Матия последва. Входът бе сумрачен тунел, дълъг около 10 растега, но шапката изпъкваше сред навалицата. Хората, на които се налагаше да ходят пеш, рядко носеха пера на шапките си. Жената изглежда, знаеше на къде трябва да поеме от другата страна перата се поклащаха в тълпата пред него, без да бързат, но напред и само напред. Ебу Дар блестеше целият в бяло под утринното слънце. Бели дворци с бели колони и оградени с високи перила от ковано желязо балкони, въросани дюкиани на такачи, рибопродавници и конюшни, големи бели къщи с дървени кепенци, криещи с прозорци, редом до бели ханове с цветни табели, висящи над входа, и открити пазарища под дълги керамидени покриви, из които вдигаха врява овце и кокошки, телета, гъски и патици, редом до нещастните си събратя, вече заклани и окачени на куките. И навсякъде бяло, бял камък или вар, само тук-там червени, сини или златисти ивици по куполи с форма на огромни репи или островърхи колистераси, извиващи се около тях. Навсякъде имаше площади, неизменно, с по някоя статуя върху пиедестал или пръскащ фонтан, само подчертаващ силата на дневния зной, и навсякъде пълно с хора. Бежанци изпълваха града, а освен тях бе пълно с изкупчи, търговци и продавачи на какво ли не. Нямаше на този свят незгода, която някому да не носи изгода. Това, което някога Салдея изнасяше в Арат Доман, сега идваше по реката Фебудар, същото ставаше и с стоката, която Амадиция преди беше изнасяла в Тарабон. Всички щъкаха насам натам, било монета да припечелят, било хиляда жълтици или просто къши и хляб, с който да се нахранят. Въздухът миришеше и на парфюми, и на прах, и пот, и на отчаяние. Пълни с гемии и баржи канали прорязваха града, над тях се издигаха мостове, някои толкова тесни, че двама души трябваше да се осукват един покрай друг, за да се разминат, други достатъчно широки, че от двете им страни да се редят дюкяни, надвиснали над водата. На един от тях той изведнъж забеляза, че шапката с белите пера е спряла. Той също спря. Човешкият поток продължи да се стича покрай него. Дюкианите всъщност представляваха отворени отпред дървени котийки. Вдигнатите им кепенци бяха изрисувани със знаци, показващи какво се предлага за продан. Този, пред който се беше спряла шапката с белите пера, беше с златна везна и чукче, знак на гилдията на златарите, макар и явно не на някой от процъфтяващите и членове. В образувалата се за миг, пролука сред тълпата мат, забеляза как жената се озърна през рамо и бързо извърна глава към тесния щант в дясно. На стената в дъното бяха окачени пръстени и таблички с скъпоценни камъни с всевъзможни форми. Пръстен с печат ли желаеми лорд, попита го продавачът мъж с птича физиономия и по три потните си длани. Тънък като окачалка, той изобщо не се притесняваше, че някой ще посегне да го украде. В единия ъгъл на столче седеше при свит еднок тип. Изглежда му беше трудно да стои прав в малката котийка на Дюкяна. Стиснал между колене дебелато яга с набити по нея пирони. Мога да ви го изрежа в каквато искате форма, както милорд, може да се увери, и имам пробни пръстени за размера, Разбира се. Я дай да видя онзи там. Мат махна на посоки. Трябваше му някакъв повод да се задържи тук, докато жената не продължи. Можеше да се окаже подходящ момент да реши какво точно да прави. Чудесен образец на издължения стил Милорд. Много се търси напоследък. Злато, но аз и сребро работя. Ами то, според мен, размерът е подходящ. Ще благоволи ли Милорд да го пробва, Милорд? може би ще пожелая да огледа фината му гравюра. От злато ли го предпочита милорд или от сребро? Срам жене, което можеше да мине за потвърждение на едното или на другото, мат нахлузи предложение му пръстен на безименния пръст на лявата си ръка и се престори, че оглежда тъмния овал на гравирания камък. Единственото, което всъщност забеляза, беше, че е дълъг колкото свивката на пръста му. Навел глава с крайчеца на окото си, той следеше жената през процепите, които от време на време се отваряха сред тълпата. Тя държеше срещу светлината някакво дебело златно колие. В ебудар имаше градска гвардия, но тя не беше особено ефикасна и рядко се мяркаше по улиците. Ако я изобличеше пред тях, щеше да е на лице само личното му обвинение срещу нея и дори да му повярваха, срещу няколко монети подкуп щяха да я пуснат да си върви дори при такова тежко обвинение. Градската гвардия беше по-ефтина от съдиите, но и едните, и другите можеха да бъдат подкупени лесно, освен ако в делото не беше замесен някой с повече власт, и то ако ставаше въпрос за много злато.